Разкодираната доларова пирамида. Държавният печат на САЩ. Вляво. Използваният от Вашингтон оригинален печат по проект на Чарлз Томпсън. Птицата с дългата шия символизира феникса. Той е заменен през 1841 година. С белоглав орел. Поглед към най-важните известни организации на илюминатите. Джон Тод, самият той бивш член на съвета на 13-те, описва пирамидата последния начин. Печатът беше въведен по настояване на семейство Ротшилд от Лондон от книгата на Айн Ранд Атлас Шръгт. Разбираме, че става дума за Филип Ротшилд, Бел. Афт. Това е луциферианска организация и главата на тази организация са Ротшилдови. В нея човек може да срещне свободни масони, комунисти и членове на други организации. Тя е широко разпространена. Нещата се въртят около политика и финанси и се изповядва идеята за единно световно правителство. Това общество ще направи всичко, за да постигне световното господство, и в сметката влиза дори Трета световна война. То нарича себе си илюминатите. Думата означава носители на светлина. Хелмът Финкенстат, Ейне Дженерейшън Имбанне Сататнс, Тод, както и Коралф Майтрей, идващият мирови учител описват отделните степени, както следва. Всевиждащото око. Окото е око на Луцифер. Той е водещият дух, вътрешният водач. Арти. Изобразява фамилията Ротшилд, Ротшилд, трибунал. Илюминатите ги смятат за божества в човешка форма и тяхната дума е закон. Говори се, че има ли директен контакт с Луцифер, кой знае? Съвет на 13-те. Великият друидски съвет, 13-те велики друиди са частните жреци на Ротшилдови. Съвет на 33-те. Тук са представени най-високите по ранг световни масони от политиката, икономиката и църквите. Те са елитът на Комитет на 300-те. Комитет на 300-те. Той е създаден през 1729 година. От Беймс British East India Merchant Company, за да поеме международни банкови и комерциални дела, да подпомага търговията с опиум, приведена в действие от британската корона. Той включва цялата световна банкова система плюс най-важните представители на западните нации. С Комитет на 300-те всички банки се свързват с Ротшилд. В книгата си Conspirators Hierarchy, The Committee of 300 доктор Джон Колеман публикува имената на 290 организации, 125 банки и 341 бивши и настоящи членове на комитета, от които изброявам само някои. Балфур, Артър, Бранд, Вили, Булуър, Литън, Едуард, Бънди, Мак Джордж, Варбург, С. Д. Ж. Грей, Сър Едуард, Дрейк, Сър Френсис, Дюпонт, Семейство, Джордж, Лойд. Инчкейп, Лорд, Кисинджер, Хенри, Кралица Елизабет II Римско, Кралица Хулиана, Карингтън, Лорд, Ливър, Сър Харолд, Липман, Уолтер, Локхарт, Брус, Лоудън, Сър Джон, Мазини, Джузепе, Мелън, Андрю, Милнер, Лорд Алфред, Митеран, Франсуа, Морган, Д.Ж. П. Норман, Монтагю, Опенхаймер, Сър Хари, Палм, Олаф, Принцеса Беатрикс, Рейнер, Принц, Ретингер, Йосиф Джозеф Ратсингер, Роудс, Сесил, Рокфелер, Дейвид, Ротмър, Лорд, Ротшилд, Барон Едмънд, Тисен, Борнемисца, Барон Ханс Хайнарих, Уорън, Ъл, фамилия Делано, Фредерик Делано е член на ръководството на Федералния резерв, Форбс, Джон М. Фредерик IX Римско, крал на Дания, фамилия Вандербилт, Фон Финг, Барон Аугуст, Фон Хабсбург, Ото, Хейк, Сър Дъглас, Хариман, Еврил, Хоенцолерн, Династия, Хаус, Колонел Мендъл, Чемберлейн, Хюстън Стюарт, Шулц, Джордж, Штпелман, Кардинал, Юнг, Оуен, дотук с доктор Колеман. Останалите ложи на баварските илюминати са споменати в текста. Днешните най-влиятелни Хинтергрунд организации са Council of Foreign Relations CFR, Съвет за външна политика. Основан през 1921 година. От групата на кръглата маса, наричане също Establishment, невидимо правителство или съвет за външна политика на Рокфелер. Тази полутайна организация е между най-влиятелните в САЩ и членовете й са предимно американски граждани. Днес CFR упражнява силен контрол върху западните нации, и то директно чрез връзките си с други подобни организации или институции като Световната банка, които председателства. След създаването на CFR всички американски президенти до Роналд Рейгън са негови членове. Вице-президентът при Рейгън Джордж Буш е член на CFR. През 1977 година Буш дори става директор на CFR.
CFR се контролира от синдиката Рокфелер и работи за единно световно правителство. Най-вътрешният кръг на CFR е орденът Череп и кости. Тъй като в CFR няма германци, тук пропускам съответния списък. Скали Боунс Череп и кости. Собствените му членове го наричат орденът The Order. Повече от 150 години някои го знаят като източната група 322 на едно германско тайно общество. Други го наричат братството на смъртта The Brotherhood of Death. Тайният орден Череп и кости е въведен в Йелския университет през 1833 година. От Уилям Харингтън Ръсел и Алфонсо Тафт. От студентските си години в Германия Ръсел го пренася през 1832 година. В Йел. През 1856 година. Орденът е включен в тръста на Ръсел. Той е вътрешният кръг на CFR, а вътрешният кръг на Череп и кости е обществото Jason Jason Society. От 1832 година. Насам в Череп и кости доминират следните фамилии, империи. Дейвис Андеже, П. Морган, Пейн Стандарт Ойл, Пилсбъри Мелници Слоун едноличен търговец, Рокфелер Стандарт Ойл, Уайрхойзер Дървосекачи, Хариман, от Масачузетс, Бънди 1635, Бостън, Дилман 1638, Кингхам, Лорд 1635, Кеймбридж, Перкинс 1631, Бостън, Стимсън 1635, Вартертовн, Тафт 1679, Брайан Тре, Уетсуърт 1632, Нефтовн, Уитни 1635, Уотертаун, Фелпс 1630, Дорчестър, взети от скали Боунс и Датуфейсъс в Джордж Буш на Антони Сътън. Интригите на Череп и кости бяха разгледани достатъчно подробно в хода на книгата. Орденът е свързан с групата около кръглата маса на Алфред Милнер, защото CFR изниква от нея. Кръглата маса. Кръглата маса е създадена на 5 февруари 1891 година. От Сесил Роудс в Англия. Между учредителите са Стед, Лорд Ешер, Лорд Алфред Милнер, Лорд Ротшилд, Лорд Арт Балфур. Структурата на това общество, подобно на хитлеровите СС, е заимствана от ордена на йезуитите. Основната цел на кръглата маса е разширяването на британското господство върху целия свят и превръщането на английския в световен език. Доколкото знам, Роудс се е стремил към позитивно световно правителство за доброто на хората, но групата по-късно се инфилтрира от илюминатите. Чрез Ротшилд кръглата маса се свързва с сионистите, а в САЩ – с фамилиите Шиф, Варбург, Гугенхайм, Рокфелер и Карнеги. По-късно Милнер поема ръководството на кръга, от който, както вече казах, произлиза Royal Institute of International Affairs и ICFR. Милнер е един от основните членове на комитет на 300-те. За Institute for Advanced Studies, произлязъл също от кръглата маса, работят Роберт Опенхаймер и Алберт Айнштейн, които по-късно създават първата атомна бомба. Германският клон на ICFR е Германското общество за външна политика ГДАП. Той е създадено на 29 март 1955 година. Като независима и надпартийна организация. Работата му е свързана с проблемите на международната и най-вече на европейската икономика и политика. Предполага се, че влиянието му не е толкова силно, колкото това на CFR в САЩ, но имената на най-важните членове говорят сами за себе си. Списък от 1981 година. Апел, Ханс, Амеронген, Ота Волф фон, Бангеман, Мартин, Биренбах, Курт, Президент, Вагнер, Волфганг, издател на Европа Арцхив, Вайтзекер, Рихард фон, Вишневски, Ханс, Юрген и други. Геншер, Ханс, Дитрих, Донани, Клаус фон, Кайзер, Карл, Меркле, Хансла. Розентал, Филип, Шмидт, Хелмут, Штолтенберг, Герхард, списък от 1992. Амаронген, Ота Волф фон, Вагнер, Волфганг, Вайгел, Тео и други. Донани, Клаус фон, Енгхолм, Бьорн, Зюсмут, Рита, Кайзер, Карл, Ламбодорф, Отограф. Меркле, Хансла, Руе, Фолкер, Шмидт, Хелмут, Штолпе, Манфред, взети от списък на ДГАП, е. Пето Римско, Бон. Пълният списък можете да намерите в Die Insider 2 Римско на Гари Елен, СТР. 248-249. Само по себе си е интересно как представители на различни партии в случая седят на една маса, обсъждат заедно различни въпроси при спуснати завеси, а пред обществото отново започват да се нападат.
Коментарът е излишен. Билдербергерите. Тази тайна организация е създадена през май 1954 година. В хотел Хотел Ди Билдерберг в Остербек, Холандия, от принц Бернхард. Билдербергерите имат около 120 членове, представители на едрите финанси в Западна Европа, САЩ и Канада. Основните цели са, както самият принц Бернхард ги формулира, световно правителство до 2000-та година и глобална армия на ООН. Наричат ги още невидимото правителство. Комитет от съветници, управляван от 24 европейци и 15 американци, решава кой ще бъде поканен на срещите. Йоханес Роткранц пише, че са допускани само хора, доказали непоклатимата си лоялност към интригите на Рокфелер Ротшилд. Все пак не всички от присъстващите са посветени, понякога те са представители на кръгове с еднакви интереси или на други личности. Част от най-важните международни представители са или са били Агнели, Джовани, шеф на Фаят, Бжежински, Збигнев, председател на трилитералната комисия и важен Ротшилд, агент, Буш, Джордж, екс-шеф на ЦРУ, екс-шеф на СФР, бивш американски президент, член на комитет на 300-те, Гонзалес, Фелипе, генерален секретар на Испанската социалистическата партия и по-късно министър, председател, Варбург, Ерик Д. Варбург, Зигмунд, Вьорнер, Манфред, Нейто, Далес, Ален, екс-шеф на ЦРУ, Карингтън, Лорд, член на комитет на 300-те, Асоциация Кисинджер, екс-председател на Нейто, Клинтън, Бил, американски президент, СФР, трилитерална комисия, Кенеди, Дейвид, Кисинджер, Хенри, член на италианската пропаганда ДОЕ, Ланс, Джозеф, екс-държавен секретар на Нейто, Лорд Рола Фибсдън, бивш президент на СГ. Варбург Груп, Макнамара, Робърт, Световната банка, Мартенс, Вилфрид, Палм, Олаф, член на комитет на 300-те, Ройтер, Уолтер, Рокфелер, Дейвид, Рокфелер, Джон Д. Рокфелер, Нелсън, Ротшилд, Барон Едмънд, Тиндеманс, Ян, екс-премиер на Белгия, Форд, Хенри II Римско. Янкович, Петър, германски членове присъствали поне веднъж. Абе, Херман, Дойче Банк, Бар, Егон, Барцел, Райнер, Бекер, Курт Кьолнер, Байц, Бертолд, Кръп, Берг, Фриц, Бертрам, Кристоф, Биденкопф, Курт, Биренбах, Курт, Дгап, Боден, Ханс, Бранд, Вили, Брауер, Макс, Бройтигам, Ханс, Ото, Бройел, Бриджит, Треухант, Дарендорф, Ралф, Детлевзен, Ерих, Дит, Вернер, Маннес Маннак, Донани, Клаус фон, Екарт, Феликс фон, Емингер, Отмар, Федерална банка, Енгхолм, Бьорн, Ерхард, Лудвик, Ерлер, Фриц, Гайер, Герхард, Грос, Херберт, Зол, Ханс Гюнтер, Тхиссен, Зомер, Тео, Дайзаид, Карстенс, Карл, Кайзер, Карл, Каштруп, Дитер, Кип, Балтер, Кисингер, Курт, Георг, Кол, Хелмут, Копер, Хилмар, Дойче Банк, Крапф, Франц, дипломат Кюлман, Штум, Кнут фон, Умсдорф, Отограф, Леверкюн, Паул, Льовентал, Рихард, Майоника, Ернст, Менерт, Клаус, Мене, Александър, Меркел, Хан, Мертес, Алойс, външен министър, Момер Карл Мюлер, Рудолф, Мюлер, Армак, Алфред, Пол, Карлото, бивш президент на Федералната банка, Понто, Юрген, Дрезденска банка, Райцле, Волфганг, BMW АК, Розенберг, Лудвиг, Руе, Фолкер, Руге, Фридрих, Рунау, Хайнц, Лефтанза, Тойфел, Ервин, Триогер, Хайнарих, Бундесбанк, Фалкенхайм, Ернст, Халштайн, Валтер, Херхаузен, Алфред, Дойче Банк, Хервард фон Битенфелд, Ханс, Хайрих, Хейн, Ролф, Шел, Валтер, Шилер, Карл, Шмил Карло, Шмидт, Хелмут, Шнайдер, Ернст, Георг, Шриодер, Герхард, Шпайдел, Ханс, Военен в НАТО, Штпрингер, Аксел, Билд, Штренбергер, Долф, Штолтенберг, Герхард, Штраус, Франц Йозеф, Вештрик, Лудгер, Виецорек, Норберт, Вшпневски, Ханс Юрген, Волф фон Амеронген, Ото, крупен индустриалец и много други. Тези имена са събрани от различни автори в чужбина и ги цитирам, без допълнително да съм ги проучвал, взети от The Spotlight, Билдербергер и Порт Септ. 1991 Уилям Енгдахо, MIT и Дерол в Фезурвелт Мацхт, Политистс Хес Лексикон Вонси. О. Д. И. Н. Р. 1 върху 1, Си. О. Д. И. Н. Р. 9 върху 1992, Стандайо, The Cosmic Conspiracy, West Australian Texas Trading, P. O.
Бокс 71, Каламунда, Уестърн Австралия 6076, диагноз ННР, 8, Огъст 1985, трилитералната тристранната комисия. Организацията е създадена през юни 1973 година. От Дейвид Рокфелер и Збигнев Бжежински предвид факта, че всички установени организации като например ООН работят твърде бавно, за да издигнат единното световно правителство. Големите момчета искали да видят малко екшен. Тази елитарна организация има за цел да обедини в едно върховните сили на индустриалните и стопанските гиганти, т.е. САЩ, Япония и Западна Европа, и да форсира окончателно новия световен ред. Тя предлага на масонския елит от различни ложи възможности за тайна съвместна работа навсякъде по света и дава по-широка политическа основа на билдербергерите. Повечето европейски членове поддържат дългогодишни контакти с Рокфелерови. За разлика от билдербергерите, те имат около 200 постоянни членове. Заедно с хората на CFR, тристранната комисия контролира цялата американска икономика, политиката, военните, петрола, енергийното и медийното лоби. Членове са директори на концерни, банкери, търговци на недвижимо имущество, икономисти, политолози, адвокати, издатели, политици, профсъюзни лидери, президенти на фондации и вестникарски журналисти. Най-важни членове. Бжежински, Збигнев, съветник по сигурността на американския президент. Буш, Джордж, екс-президент на САЩ, екс-шеф на ЦРУ, екс-шеф на CFR. Клинтън, Бил, билдербергерите, CFR, американски президент. Кисинджър, Хенри, бивш външен министър на САЩ. Макнамара, Робърт, Световна банка. Рокфелер, Дейвид, Чейс Манхатън банк, Ексон. Рокфелер, Джон Д. Ротшилд, Едмънд, Ройъл Дъч, Шел, най-важни германски членове. Амеронген, Ото Волф фон, президент на Ото Улуфак, Биденкопф, Курт, депутат, Биренбах, Курт, президент на ДГАП, член на билдербергерите, Емке, Хорст, депутат, Зол, Ханс Гюнтер, председател на управителния съвет на Тхиссенак, Зомер, Тео, главен редактор на Дайзаид, Кайзер, Карл, директор на изследователския институт на ДГАП, Клотен, Норбер, президент на Ландес Централбанк Бейден-Вуртемберг, Кристоферсън, Ервин, директор на международния отдел на DGB, Ламсдорф, Отограф, бивш министър на економиката, Лайслер, Кип, Валтер, бивш касиер на ЦДУ, Маул, Ханс, редактор в Баварското радио, Мюнхмайер, Алвин, баща на Биргит Бройел, Нойман, Фридрих, председател на работническата дарителска федерация NRW, Познер, депутат, бивш държавен секретар, Рихтер, Маус, директор на оптически заводи G. Роден Стоцкрюе, Фолкер, депутат, военен министър, Хартвик, Ханс, председател на Федералния съюз за едра и външна търговия, Хофман, Дитер, Неуехе и Мат, Хамбърг, Хубер, Лудвик, Байерист с Хеландайзбанк и Гирозентралем и Инцхенцан, Йоахим, някога член на управителния съвет на Даймлер Бенсак, Шмидт, Хелмут, бивш бундесканцлер, Шмидц, Роналдо, член на управителния съвет на Басфак, Шриодер, Герхард, бивш депутат, настоящ бундесканцлер, Фетер, Хайц, Оскар, някога председател на DGB, Янот, Хорст, директор на презастрахователно дружество в Мюнхен. Членове, които официално са в отпуска, докато заемат някакъв правителствен пост. Нарис, Карл, Хайнц, вице-президент на Европейската комисия, Штолтенберг, Герхард, финансов министър. Взети от поверителни разкрития НР. 2628, 3 юни 1986 година. Римският клуб Клъпа в Ром. Римският клуб, който не съм споменавал до момента, по мнението на Овин Демар из Дърти и бизнес е кръг от членове на международния истаблишмент от 25 държави около 50 души. Той е създаден от фамилия Рокфелер на частната територия на Рокфелер в Белаго, Италия и се финансира от нея. Основната му цел отново е световно правителство. Римският клуб разработва единна световна религия и чрез медиите разпространява заблудата за енергийната криза и пренаселването на Земята. Според твърденията на Уилям Купър, той трябва да е разработил и разпространил вируса на спин, разбира се, и неговото лечение, за да задейства расовата програма за хигиенизация, запланувана от елитарното правителство. Повече факти и имена по темата спин ще намерите в книгата на Уилям Купър Behold a Pale House. ООН,
на масонския конгрес в Париж от 28 до 30 юни 1917 година. Са обсъдени и приети тезите за Съюз на народите. Това е родилният час на създадения през 1919 година Женевски народен съюз. От него през 1945 година в Сан-Франциско възниква ООН. Тя е институция, създадена от илюминатите, представляваща най-голямата масонска ложа в света, в която всички световни нации трябва да се обединят. Както казах в предговора на книгата, нейните мъже в сянка са субектите, организирали войните през последните два века и по ирония на съдбата днес хората на Земята се молят ООН да реши проблемите с войните. За обществеността ООН е добрият приятел, който ще вземе нещата в свои ръце. На учредяването и от страна на американската делегация присъстват най-малко 47 членове на CFR, между които и Рокфелер. Емблемата на ООН е категоричен масонски символ и тук аз ще го анализирам, сравнявайки го с американския държавен печат. Глобусът на ООН и кръглата форма на американския държавен печат с надпис Annuit Coeptis нашето дело, заговор, бел, афт. Е увенчано с успехи отдолу Novus Ordo Set Slorum нов световен ред сочат целта за световното господство. 33-те сектора, очертани от градусите на глобуса, и 33-те камъка на пирамидата изобразяват 33-те степени на шотландския масонски ритуал. 13-те класа от двете страни на глобуса, 13-те нива на пирамидата и 13-те букви на Annuit Coeptis показват еврейското щастливо число, 13. 13 е най-важното число на масоните и има различни значения. Исус е имал 12 апостола и самият той е 13-ият. В Кабалата, нумерологията и 13-та карта Таро смъртта, числото 13 означава трансформация, алхимия, прераждане, феникса, който се възражда от пепелта, знанието на тайните и съответно, способността за материализация и дематериализация, способност да се сътворява от етера, което Исус, Сен-Жермен, Буда, Хермес Триеметист, Рамта и много други владеят, например, да се създава хляб от нищото етера, т. Нар. Философски камък. И накрая, от горната страна на американския печат имаме феникса, който осмисля числото 13, трансформацията. На всяко крило той има по 13 пера, с десния си крак стиска 13 стрели, с левия, клон с 13 листа. Над него пише и Pluribus Unum от многото, едно с 13 букви, над него с Давидовата звезда от 13 други звезди, а на знамето има 13 ленти, които са символизират 13-те първоначални щати, създателки. Забележка. Емблемата на бензиностанциите Норве електрозаводи Рейн, Вестфалия е обърната пирамида с 13 ленти. В САЩ друга бензиностанция е бензиностанцията 76. 7 плюс 6 равно 13. За това има стотици примери. Някой път се загледайте в фирмените символи и продуктите, в телевизионните реклами, държавните гербове и знамена. Същото важи и за най-големия масонски концерн на Америка Procter & Gamble. Името има 13 букви и емблемата на фирмата е един от най-старите масонски символи. Кръг с мъж с брада и 13 звезди пред него. Тук може би ще ви е интересно да спомена какво каза генералният директор на Procter & Gamble в The Field TV шоу през октомври 1984 година. В Уисконсин. Аз сключих договор с Сатаната. В замяна на икономическия растеж му обещах душата си. Повече информация за значението на тези и други символи можете да откриете в инсайдерите на Гари Елен или в масонската литература. Всички тези организации спадат към най-популярните капиталови, икономически и политически организации, които работят за единното световно правителство. Един от кръговете с голямо значение, на който не обърнахме никакво внимание, е империята Рокфелер. В инсайдерите Първо Римско плюс Второ Римско Гари Елен обаче достатъчно подробно се занимава с него и показва, че той преследва същата цел. Империята Рокфелер е основният финансов източник зад CFR, тристранната трилитералната комисия и Римския клуб. Сигурно ви прави впечатление, че имената постоянно се повтарят. Би било интересно, ако имахме списък с членовете на съвета на 33-те и съответно на съвета на 13-те, но ние вече знаем тяхната цел и начина, по който тя ще бъде постигната, което според мен е по-важното. Пред Финкенщед Джон Тот споделя.
Ако бяхме попитали някой виз жрец коя е най-силната вещица в света, сигурно щяхме да чуем Рут Картер Стейплтън, сестрата на бившия американски президент Джимми Картер. Не знам дали Джимми Картер е масон. Ако някой в САЩ е политик, той обикновено е и масон, защото по правило това е начинът да се влезе в кръговете на политиката. След Уилсън, държавен глава по време на Първата световна война, няма нито един президент, който да не е член на илюмиантите, с изключение на Айзенхауер, но той е контролиран от тях. На Земята има около 5000 души, които ги познават добре. За тях илюминатите работят милиони хора. При масоните нещата са почти идентични. Само посветените рицари в 33-та степен на шотландския ритуал имат познание. Останалите – не. На илюминатите принадлежи всяка световна петролна компания, всички големи спедиторски фирми в САЩ и 90% от хипермаркетите. Всички електрически компютърни каси в САЩ са свързани с голям компютър в Далас, Тексас, наричан The Beast – звяра. Той, от своя страна, е свързан с два компютъра в Брюксел и Амстердам, които също се казват The Beast. Финкенстат, Ейне Дженерейшън Имбан Не Сатанс, 666-666, част от новия световен ред е безкасовото общество. С въвеждането на електронните дебитни и кредитни карти, телефонни карти, карти за медицински осигуровки, талони за бензин на отделни петролни концерни и т.н. Хората всъщност са подготвени за това. С аргумента, че безкасовите плащания били по-сигурни, по-удобни и по-практични, илюминатите ще убедят масите в предимствата на системата. Малко не достига на този модел, за да бъде завършен. Тъй като човек ще трябва да носи със себе си много и най-различни електронно разчитаеми карти, ще се обясни, че би било много по-лесно и практично да има само една карта за всичко. Това ще е Нар. Дебиторна карта, Една кредитна карта за всичко, която вече е въведена в Нова Зеландия, Австралия и Канада. Там съществуват и други кредитни карти, но дебиторната карта вече е в обращение. Бъдещето обаче е в лазерните татуировки. Невидимият за окото бар, код пръчков код ще бъде татуиран на дясната ръка или върху челото. Това означава, че кодът върху ръката ви ще служи като дебитна карта и същевременно като идентификация. Достатъчно ще е само той да се сканира и всяка желана информация ще е на лице. Подобни неща не са само проекти, а горчивата истина. Лазерното татуиране е тествано в продължение на 15 години в Дисниленд. На хората, които прекарват по няколко дена там, им се дава възможност да избират между дългосрочна карта и лазерна татуировка на лявата ръка. Така можело да се провери реакцията им и дали ще привикнат в бъдеще с лазерния знак. Вече има готови формуляри с въпроса на кое място бихте желали да носите маркировката си, F равно Forehead на челото или H равно Hand на ръката. Това са тестове за привикване преди тя да е станала задължителна. В Холандия от 7 години се правят татуировки на бездомници. Твърдението е, че те са с цел намаляване на престъпността, специално за Амстердам. Междувременно тази лазерна татуировка отчасти е въведена официално. С аргумента за по-бързо обслужване на хората в служебна командировка, американските летища са снабдени с уреди за разчитане на невидимата маркировка, татуирана върху дясната ръка. Броят на тези, които приемат този тип обслужване, постоянно нараства, времето е пари. Няма непременно да ви принудят да приемете маркировката, но няма да имате други варианти, освен ако не сте само осигуряващо се лице. От даден момент в магазините повече няма да се приемат пари в брой. На хората ще се демонстрира колко по-сигурен е новият метод. Кражбите няма да са възможни, защото там, където няма пари, няма какво да се краде. Всеки престъпник ще може да бъде открит чрез сателит заради лазерната татуировка и нелегалното преминаване на границите няма да бъде възможно. На практика обаче това означава абсолютен контрол върху хората. Край с личния ви живот, всяка ваша стъпка ще се следи, всичко, което правите, притежавате, вашите капитали, къде прекарвате времето си, какво купувате и продавате, цялата информация ще бъде изпратена на големия брат. Направете си труда и прочетете книгата на Джордж Оруел 1984, тя добре описва тази робска система на новото време. В Откровението на Йоан 13, 16, 18 се казва:
и принуждаваше всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни роби да им се тури белек на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен оня, който носи за белек името на звяра, или числото на неговото име. Тук е нужна мъдрост. Който е разумен, нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666. В Кабала, както и в картите Таро 6-та карта, влюбените числото 6 символизира изкушението, пътят на духа към материята, а 9 – числото на знанието, пътят на материята обратно в духа. Индианците Хопи в Северна Аризона имат пророчество. Никой няма да може да купува или продава, ако няма знака на мечката. Когато този знак бъде видян, тогава идва третата голяма война. За яснота ще дам пример. Звярът на английски език е The Beast. Знакът на мечката изглежда така. А баркодът така. Представете си как преди стотици години индианецът е описал видението си за баркода. Естествено това понятие му е било неизвестно и го е описал като белези от ногтите на мечка. Пръчковият код на всеки продукт е съставен от различни линии, които според дебелината и разстоянието помежду си означават определено число, с което чрез бинарната числова система се разпознава съответната стока. Виждате 12-те по-къси двойни линии, подобни на следи от мечешки ногти, 6, от ляво и тест, от дясно. Към тях се прибавят 3 по-дълги, лявата външна, дясната външна и една по средата. Сега, ако потърсите между късите линии числото 6, две гънки чертички и ако ги сравните с дългите двойни линии, ще видите, че те също изразяват числото 6, но под тях няма цифра. Трите дълги двойни линии ги има и остават еднакви във всеки бар, код по света, само късите се променят. Следователно компютърът винаги прочита 666. Аз лично обещавам, че ако нещо тотално не се промени, скоро няма да можете да купите нищо без бар, код. И все някога ще ви го поставят на челото или на ръката. Това се допълва от факта, че най-големият световен компютър, към който са свързани всички останали, се намира в Брюксел и е наричан Лабете да Бист. Отговорът на въпроса как хората ще бъдат принудени да приемат баркода, е почти ясен. Вместо отделни икономически кризи този път международните банкери ще предизвикат световна икономическа криза, която ще е най-лошата от всички виждани досега. Събитието ще бъде използвано за създаване на световна валута и на световна банка за тотален контрол, с което окончателно ще въведе безкасовата парична система. След като всички банкови системи вкупом се сринат и няма друга алтернатива, хората ще трябва да приемат дебиторната карта. Повече няма да може да се плаща с пари в брой. Единственият начин да избегнете картата и татуировката е да се самоосигурявате, да притежавате известно количество злато или сребро и да произвеждате нещо чрез селско стопанство или занаят, което да разменяте срещу други стоки. Неминуемо ще трябва да живеете на село, тъй като независимото и самоосигуряващото се съществуване в града е колкото хубаво, толкова и невъзможно. Числото 666 има и други значения. Те са свързани с номерология, т.е. с пресмятане на имена. Както показа цитираният текст от Библията, става въпрос за числото на неговото име на звяра. Според Кабалата всяка буква отговаря на едно число. Съответно всяко число и всяка буква имат определено значение или характер. Ако аз знам значението на числата, от пресметнатото число мога да предвидя съдбата и характера на човека. Например, A, B, C, D, E, F, G, H, I, Карл Вон Абсбург, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, 2193, 456, 81 мили, O на 212397, S, T, U, V, W, X, Y, Z, 15, 33, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 6, 6. 666 равно 6 плюс 6 плюс 6 равно 18. В Кабалата числото 18 означава емоция, тайна, несправедливост, лъжа, егоизъм, престъпност, деструктивност, склонност към злополуки, трудност като цяло, болест, опасност. 18-та Таро, карта е Луната. В общи линии тя също означава емоция, скръб, самота, болест, склонност към злополуки, сънища, трудни периоди. Номерологичното отключване на името Карл Вон Хабсбург взех от книга, издадена в Австралия. Името е The United States of Europe, Съединените щати на Европа.
Авторът, убеден християнин, описва цялата династия Хабсбург и делата й. Той се опитва да докаже, че свещеният грал не е съд, както хората вярват, съхранявал кръвта на Исус, а е родословното дърво на Исус, по-нататък се казва, подобно на авторите на Светата кръв и свещеният грал Линкълн, Бейджант или, че Исус не само трябва да е бил женен, но че е имал и деца. Родословното дърво на Исус е една от най-големите мистификации в Библията. За еврейството това е твърде необичайно. От Евангелията се знае, пише той, че голяма част от апостолите също и Петър са били женени, и че Исус е проповядвал всичко друго, но не и безбрачие. В Евангелие на Матей 19:4-5 се казва: не сте ли чели, че онзи, който ги е направил, направил ги е отначало мъжко и женско, и е казал: затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си, и двамата ще бъдат една плът. Бракът в еврейския обичай е задължителен. Безбрачието дори се наказва. Следователно, ако Исус не е бил женен, евреите със сигурност е нямало да го приемат по съответния начин, а нарушаването на еврейската традиция най-малкото щеше да е упоменато от евангелистите. Това се допълва от факта, че неговите апостоли са го смятали за равин. Еврейският закон на Мишна звезда категорично твърди, че неженен мъж не може да стане равин. Звезда Мишна, еврейски документ, съставен около 200 г. Пехре, хехре, от Раби Ягуда, за запазване на еврейското самосъзнание. Съдържа 63 трактата за еврейската етика, бит, обичай, жертвоприношения и т.н. Бел. Прев. Бейджант, Ли и Линкълн пишат: християнската теология се основава на идеята, че Христос е инкарнация на Бога. С други думи, Бог състрадава на хората и изпраща на земята своя син в човешки образ. По този начин, така да се каже от първа ръка, той опознава цондите о хумана звезда. Той чувства със собственото си тяло непостоянството на човешкото битие. Учи да разбира какво означава да си човек, да се дистанцираш от самотата и душевните страдания, от безпомощността и от трагедията на смъртта, които битието носи със себе си. Чрез пребиваването си като човек Бог познава творението си в собствената му същност, което е недопустимо от Стария Завет. В случай, че той напусне олимпийския си трон, би могъл да сподели съдбата на човечеството и същевременно да я разреши. Звезда от лад. Човешкото положение. Бел. Прев. Символното значение на Исус е в това, че той представлява Бога в целия спектър на човешкия опит. Но би ли могъл въплътеният в Исус Бог да твърди, че е станал човек и че е приел в себе си човешкия опит, без да познава два основни аспекта на цондите о хумана, без да обясни два толкова съществени момента на това битие, а именно сексуалността и бащинството? По-нататък авторите описват как след бягството си от светите земи съпругата на Исус и семейството й намират убежище в Южна Галия, където потомството е отгледано в една еврейска общност. През 5 век той изглежда се е сродил с линията на франките и така възниква династията на Меровингите. Потомството на Исус оцелява от всички опити за унищожение. По-късно кралската кръв е защитава от Приереди и Сион. Приереди и Сион е тайно общество, чиято задача по мнението на тримата автори е да пазят тайната за семейството на Исус. Между другото негови велики майстори са Леонардо да Винчи 1510-1519, Робърт Флът 1595-1637, Исак Нютон 1691-1727, Карл Е. Емануел фон Лотринген 1746-1780, Максимилиан Франц фон Хабсбург Лотринген 1780-1801. Според Бейджант, Ли и Линкълн фамилията Хабсбург, Лотринген произлиза директно от Меровингите и следователно от потомството на Исус. Но има още много фамилии, които биха могли да твърдят същото. Те заявяват: през 19 век Приереди и Сион прави опит да създаде нова Велика Римска империя чрез масоните и Хьер, Ондувал ди Ор, т.е. нещо като теократски Съединени Европейски щати, които трябвало да бъдат управлявани от Хабсбургите и радикално реформираната църква. Първата световна война и събарянето на повечето европейски монархи осуетяват плановете им. Въпреки това може да се приеме, че по същество Сион днес преследва същите цели. Дори сериозно може да се допусне, че тази цел се преследва и днес.
ако се съди по речта от 9 май 1993 година. На Ого фон Хабсбург почетен рицар на германския орден в Бад Маргентайм пред германския рицарски орден, той е заинтересован от създаването на Отечество Европа. Едва ли е случайност, че Карл фон Хабсбург, син на ерцхерцога Ого фон Хабсбург, член на комитет на 300-те, неотдавна се ожени за дъщерята на барон Ханс Хайнрих фон Тисен, Бор, немисца също член на комитет на 300-те. В цялата история за Хабсбургите авторът вижда връзка между разгадаване на 666 с името Карл фон Хабсбург и откровението на Йоан. Между другото, Хабсбургите притежавали копието, с което римският центурион Гай Кази и пробожда Исус в лявата град. За мита около въпросното копие са изписани хиляди страници, в това число и копието на съдбата от Тревър Рейвенскрофт. Дали действително се е разиграл този сценарий около семейството на Исус, остава неясно. При всички случаи обаче католическата църква е особено чувствителна по темата и крие нещо, вероятно пази в тайна някои документи. Въпросът дали Исус е бил баща или не, сам по себе си не е толкова важен, тъй като това не би променило нищо, освен, може би, за онези мними потомци или за шепа фанатизирани личности, които подменят личността с значението на Христовото учение, съответно не прилагат вярата си на практика. Аз в никакъв случай не бих искал да твърдя, че заради номерологичното съответствие на името си Карл фон Хабсбург трябва да бъде разобличен като нар. Антихрист. Това просто е пример за още едно от значенията на 666. Имената на много хора са със стойност 666. Не си създавайте грешна представа. Все пак не е изключено той да играе важна роля. Просто бъдете внимателни какво става около вас, докато еволюирате вътрешно. В последващата глава ще стане дума, че нар. Антихрист не може да бъде откриван от човека. Друг пример намираме в Стария Завет, трета книга на царете 10:14. А теглото на златото, което дохождаше на Соломона всяка година, беше 666 златни таланта. Обществото Туле интерпретира това последния начин, тъй като 666 заедно с 333 и 999 са израз на Бога, а в откровението на Йоан 13:16 се казва, че заради звяра, чието име е 666, всички ще носят знака на дясната си ръка или на челото, следователно звярат е еврейската парична сила. Че числото 666 има отношение към бар, кода, кредитната система, банките и парите, ясно си личи и от факта, че кодът на номера на Световната банка е 666. Или от дебитните карти на Австралийската национална банка, които съдържат числото 666. Чековият изчислителен център за индийските банките в Бомбай е с номер 666. Новите американски кредитни карти имат предварителен шифър 666. Olivetti Computer System 6060 използват номера, които започват с 666. В САЩ компютърните квитанции имат група сиви точки, които означават 666. На всеки израелски лотариен билет е напечатано числото 666. През океанският телефонен номер на Израел е 666 и т.н. И Ексон на Рокфелер не е само. И 10 Римско ООН 56665. Заключение. Макар че и тази книга бяха дадени само кратки пасажи от протоколите на сионските мъдреци и новия завет на Сатаната, те са достатъчни, за да вникнем в задколисните машинации на хората в сянка. Въпреки мнението на някой, че днес този тип действия на илюминатите за владеене на света са малко вероятни или нереалистични, че народите по света не са мамени и хората не могат да бъдат манипулирани и забърквани във войни, критично настроените читатели едва ли биха могли да отрекат враждата, омразата, войните, безредиците, глада и мизерията на тази земя, разпокъсването на държавите, ескалиращата расова омраза във всяка държава, стремежът за независимост на народите, безсилието на управляващите, корумпираните политици, растящата перверзия и бруталност на хората, безкрайните дългове, нестабилността на валутата, икономическите кризи, банкрута в селското стопанство, безработицата, недоволството на народа, стремежа към забавление и преди всичко безбожността на човечеството. Странна случайност ли е, че настоящото състояние на света пасва перфектно на протоколите и планът на Алберт Пайк е приведен в действие с ужасяваща точност?
Искам още веднъж да напомня, че при подписването на Версайските договори присъстват петима агенти на Ротшилд, и това може да се види във всяка историческа книга. Те са съветници на държавните ръководители на Англия, Франция и САЩ. Тъй като вече знаем, че договорите са оформени така, че 100% отново да доведат до война, всеки би трябвало да разбира ролята на съветниците на Ротшилд. Помислете още веднъж добросъвестно върху това. Тук повторно ще цитирам думите на Рузвелт. В политиката няма нищо случайно. Човек може да е сигурен, че случващото се винаги е планирано. От тук аз стигам до заключението, че до момента всички важни събития в областта на политиката и финансите протичат според указанията на илюминатите. Само тези, които знаят, виждат взаимовръзките. Ако още веднъж размислите върху темата за контрола над информацията и разгледате листите с имената, ще разберете защо само малцина наистина знаят. Това е причината, поради която Хитлер е заповядал да бъдат изгорени всички окултни и поучителни текстове. Както Дитер Огеберг казва, само един окултист може да разбере друг окултист. Един атеист или материалист никога няма да схване мисленето и мотивите за действие на един окултист. Съществуват позитивни духовници и негативни окултисти. Позитивните използват познанието за духовните закони, за да вникнат в живота и да помогнат на хората да се променят, а негативните правят всичко за себе си, за да проявят егото си. Оказва се, че висшите окултисти на тази планета в случая негативните, илюминатите, елитът и свитата им от върховни водачи в областта на финансите, политиката, икономиката, науката и религията, държат почти всички водещи позиции и използват старите сатанински познания за плановете си. От другата страна са масата от над 6 милиарда. Души, които целенасочено са придържани към фалшифицирани религии, атеизъм, реализъм, материализъм и наука, говорят на съвсем друг език, продължават да живеят както преди и нямат ни най-малката представа какво се разиграва в действителност. Рюгеберг пише, всички онези атеисти и агностици, които в хорс на предничавите кръгове на църквата представят окултизма и магията за слабоумни суеверия, изобщо не забелязват, че самите те са попаднали в капана на съзнателно планираната от определени ложи и църковни кръгове политика. Някой прочут атеист днес би се обърнал в гроба, ако знаеше, че почетните награди и отличията са му дадени от членове на окултни ордени и ложи, за да го използват като средство за разпространение на определени фалшиви идеи. Тайната политика, С. 61. Те са планирали, финансирали и спечелили двете световни войни, а също и бъдещата. Те са хвърлили върху нас проклятието на наркотиците. Те планират и предизвикват стопански експанзии и депресии и използват политическите и икономическите събития за своя изгода и в ущърб на народите. Това е причината, поради която са невероятно богати. Искат да бъдат молени и уважавани, а тайно подтикват нациите към размирици и подклаждат войни. С течение на столетията са създали опозиционни партии, за да объркват хората и използват за свое лице тези, които им вършат черната работа. Ако нещо се обърка, виновни стават марионетките, а не инициаторите. Повечето хора наистина вярват, че ако днес избухне война, нейн автор ще е съответната нация. Тези, които смятат себе си за особено умни и се виждат призвани да прокламират, че дадена нация била предопределена да води войни, както доскоро лошите руснаци, жълтата заплаха или вечно фашистката Германия, се правят или действително са пълни глупаци. Как мислите, откъде китайското, руското, арабското, германското, американското, сръбското или което и да било друго правителство взема парите за военната си индустрия? Смятате ли наистина, че по света има държава, която може да развива военна индустрия от спестяванията си? Днес на Земята няма нито една нация, която да не е задлъжняла жестоко и да може да съществува без кредитите на международните банкери. Помислете, имаха ли сърбите свои собствени средства за оръжия, за да водят тази война? Откъде ще дойдат парите, в случай че руснаците някога започнат война? Разбира се, от международните банкери. Не напразно Ротшилд няма банка в Кремъл, за това са международни банкери. Те не са непременно в Англия или САЩ. Те са там, където се трупат пари. А тъй като войната е най-добрият възможен източник, винаги имат интерес да предизвикват войни. Толкова е просто. Следователно, ако една държава иска да води война, първо трябва да пита международните банкери може ли.
Ако дадат съгласието си, с тяхната помощ се закупува оръжие и могат да почват. Ако не, тъй като евентуално имат други планове, няма кредит. Но без пари няма оръжие, а без оръжие няма война. В една война не става въпрос за милиони, а за милиарди. Както показах в хода на книгата, парите за болшевиките и германците преди и по време на Втората световна война, за съветската комунистическа система, а и за Саддам Хюсейн идват от едни и същи хора. Затова в политиката, както и във военните зрелища няма случайни неща. Ако има война, тя е планирана, иначе щяха да липсват средства за нея. Следователно съвременните, както и всички бъдещи огнища на напрежение са желани и прецизно планирани, за да постигнат голямата цел – световното правителство. Пред хората илюминатите си дават вид, че трябва да създадат световно правителство, за да има окончателен мир. Интересното е, че за да го постигнат, използват войните като средство. Мислите ли, че тези хора някога ще се променят и ще имат друго поведение, когато световното правителство стане факт? По делата им ще ги познаете? Срещу едно световно правителство всъщност няма какво да се възрази, то дори е ултимативна цел за планетата ни, ако се ръководеше от личности, които желаят доброто и преди всичко свободното развитие на човечеството, Без тайни от нас и с правото на всеки да получи укриваната информация, от която има нужда. Но въпросното световно правителство, за което говоря, е замислено от единствено за елита, Останалата част от човечеството ще бъде държана в невежество и превърната в роби. Ако все още не вярвате, че тези там горе изобщо не се вълнуват от това какво искате, как се чувствате и дали ще оцелеете при следващата война, обърнете внимание на красноречивия факт, че в Германия, както и в повечето страни, с малки изключения като Швейцария, няма спасителни бункери за народа. Забелязали ли сте го? А опасността от нова война, която би могла да въвлече и Германия, идва не само от протоколите на сионските мъдреци и писмото на Алберт Пайк. На сърбите малко им трябваше да изпълнят заканата си в случай, че Германия се намесеше във войната в Югославия. Ако мизерията и гладът в държавите от бившия Съветски съюз и държавите от Третия свят в Северна Африка нараснат, което може да се предскаже и без пророческа дарба, те едва ли ще отидат до САЩ или Китай да вземат това, което им трябва, а по-скоро в Германия. Швейцарците в това отношение нямат проблеми, защото имат бункери и оръжие в къщи, а от друга страна, живеят в планините, които гладуващите едва ли ще тръгнат да покоряват. Германците обаче ще трябва да посрещнат събитията относително беззащитни. За елита и нашите политици, които наистина заслужават, има многобройни, прекрасно оборудвани подземни скривалища с хранителни запаси и всичко останало, за да преживеят поне няколко десетилетия. Но от недоглеждане наивният народ е забравен. Помислете още веднъж за това. Как бихте се почувствали, ако Сърбия утре започне да обстрелва Штутгарт или Мюнхен? В книгата си 1984 екс-илюминат Джордж Оруел красноречиво описва как би изглеждал светът в представите на илюминатите. В това число влиза контролът с лазерната татуировка. Всъщност е имало няколко опита да се спре публикуването на книгата. Разбира се, все още не е твърде късно. Може да бъде направено много, ако хората на Земята се откажеха от невежеството си, достигащо едва ли не небесата, и помислеха за ближните и планетата. Играта на илюминатите обаче ни е заклещила толкова успешно в личния ни малък свят от проблеми, че повечето от нас отдавна са загубили ориентация и са се отказали от всякакви действия. Само един пример за пояснение на току-що казаното. Мас-медиите, контролирани от илюминатите, ви тъпчат в главата, че за да сте подобаващ немски гражданин, трябва да имате страхотна кола, собствена къща, семейство, респектираща кариера, маркови дрехи и т.н. След като тази перфектна картина на члена на обществото се загнезди в подсъзнанието ви, вследствие на дългогодишното гледане на телевизия, вече сте твърдо убеден, че действително се нуждаете от тези неща. Същото важи за моделите на поведение или модните тенденции. Но за да получите всичко това, ще трябва много, много да работите. Никой обаче не е в състояние да работи толкова скоростно. А нали искате всичко на секундата? Значи вземате кредит и плащате разсрочено, така бавно, но сигурно попадате в капана на убеждението, че този вариант като че ли е по-изгоден за вас, и постепенно задлъжнявате за десетилетия напред.
Към това се добавят семейството и децата, пари за отпуски, пари за ремонт на колата. В края на краищата се завъртате в създадения от самите вас дяволски кръг из вашето ах, колко много проблеми нямате нито времето, нито настроението и силата да проверите дали това, което правите изобщо е това, което сте искали. Все някога ще установите, че реално погледнато, не сте щастлив с външно постигнатото и днес бихте го направили съвсем иначе, но вече е късно. Това е най-опростеният образ на плана от протоколите и на това, което днес се случва в повечето държави. Не е изключено да не успеете да се справите с проблемите си и да прибегнете до алкохол или наркотици. Веднъж стигнали се до там, спукана ви е работата. Въпреки това някои успяват. В следващата глава ще видим, че всъщност никога не е късно. И тук симптоматичното лечение не помага, Илюминатите просто да бъдат изрязани като болен орган, а трябва да се лекуват причините. Реално самите вие сте решението на вашия собствен проблем, съответно на ситуацията, описана в книгата. Ако си бяхте направили труда да проверите кого избирате и какво подкрепяте в ежедневието, светът днес би изглеждал по друг начин и илюминатите нямаше да имат власт над вас. Под вие разбирам всеки човек на тази планета. Както независимият кандидат Рос Перо от последните 1993 година. Президентски избори в САЩ каза: ако искаш да разбереш какво не е наред в страната ти, погледни се в огледалото. Вероятно някои ще възразят: момент, всичко е започнало много преди мен и повече от 6 милиарда. Души участват в това, защо точно аз да променям нещо? Защото вие сте осъзнали, че има нещо не както трябва. Съзнанието ви се е променило, разбрали сте, че има и други, по-добри начини за живот и това ви отличава от вашите несъзнателни ближни. Сега вие вече носите отговорност за знанията, които сте придобили. Преди сте можели да кажете: не знам нищо по въпроса, но сега вече знаете и не можете да бягате. Всички ние сме използвани само защото не сме достатъчно критични и не внимаваме. Но както сме стигнали до тук, така можем и ще се върнем. На физическо ниво би било от значение да се самоосигуряваме. Собственоръчно да отглеждаме зеленчуци и плодове, да копаем кладенци, да гледаме кози за мляко и сирене, да използваме алтернативни източници на енергия, да имаме малко злато, закопано в градината. Изобщо да станем независими. Това непременно не означава да зачеркнем обичайния си живот. Днес вече масово има комуни, които на този принцип поддържат почти луксозно ниво. В САЩ със сигурност са повече, отколкото в Германия. Но става навсякъде. Естествено не е задължително да правите това сами. Говорете с най-добрите си приятели, на които се доверявате, и направете нещо заедно. Заедно е по-лесно, защото ние, хората, сме различни и всеки е специален по някакъв начин. Затова можем да се допълваме. Търсете единомишленици. Започнете да четете критична литература или да посещавате съответните сбирки, продължавайте да се образовате или организирайте дискусии. Теми като свободни енергийни машини със сигурност не са безинтересни. Но дори да говорите и за чувствата си, пак е от значение. Важното е да стигате до същината на нещата, а не само да си спорите и да дрънкате празни приказки. Примерен начин за решение отвън са книгите, посочени в използваната литература. Понякога авторите сами се оплитат в мрежата на сплетните, а след това прехвърлят отговорността върху ционистите или евреите. Християнските изследователи, от своя страна, стигат до масоните и започват да мислят, че те са виновни за всичко. Имайте предвид, че не всички членове на фамилия Ротшилд са жертва на идеологията за световно правителство. Не мерете всичко с един аршин. Целта на тази книга не е да прикове дадена група от извършители, а да разясни принципите и начините на действие и съответно да предложи възможности за решение. Още веднъж, за да е съвсем ясно. Илюминатите не принадлежат на никоя религия, партия, нация или други формирования, те ги използват като своя връхна дреха. Ще повторя, че тяхната игра е започнала хилядолетия преди лицата, описани в книгата, и няма да завърши с тях, защото дори тези, които днес смятаме за сатанисти или представители на ционистката общност Ротшилд, Варбург, не са нищо повече от фигури в една игра с много, много по-голям залог. Рюгеберг пише: още преди 1920 година, Рудолф Штайнер обърна внимание,
че имената на висшите членове на окултните тайни общества изобщо не се появяват в членските списъци. При негативните или черномагиосническите ордени всички важни текстове са написани на таен език, който може да бъде разчетен само с съответния ключ. В това отношение историците, материалисти имат още много да учат, ако не искат да се откажат от цялата истина. Тайната политика, илюминатите винаги виждат първо себе си, искат да бъдат най-силните и да имат всичко, целия свят. Те живеят в едно свръх, его, съзнание. Ето защо можете да бъдете сигурни, че помежду си разиграват същата игра, както и с хора извън своя кръг. Всеки иска да е най-добрият, най-богатият и с най-много власт. Дали тези субекти спят спокойно, не мога да кажа. В книгата си «Боговете на Едем» Уилям Брамли показва как дори самите илюминати ще бъдат използвани, как темата за тайните ложи е свързана с извънземните и започва с братството на змията. Тези, които вярват, че притежават глобална власт, също са марионетки на други същества. В случая важи поговорката. Който копае гроб други му, сам пада в него. Или тези, които искат да са над всички, ще се окажат най-долу. Или подобното привлича подобното. Какво можем да направим? Съществуват редица подходи към всичко това. Някои вероятно биха искали да елиминират илюминатите, което според мен няма голям смисъл, защото те бързо ще бъдат заместени от други хора. Все едно лампата за бензина в колата да свети, а в сервиза механикът да ви каже, аха, значи това било. И да я отскубне от таблото. Ще се съгласите, че така не става, защото въпреки че вече не свети, причината си остава липсата на бензин. Не бихте го причинили на колата си, но го правите с собствения си организъм и по принцип в живота. Подобно отношение ни е до болка познато от учебникарската медицина, където на пациентите просто се изрязва болният орган или раковата тъкан, но не се търси причината. Говорим за тънар. Симптоматично лечение. Ние обаче се нуждаем от лечение на причините. Следователно, дори да застреляме тези типове, все едно отскубваме лампата, а проблемът остава, безотговорността и мързелът на земните жители, от което илюминатите се възползват. Ако хората не се променят, дори и след елиминирането на сегашните им представители, ще се намерят други субекти, които да се погрижат за тях. Вероятно някои от вас са намислили да осъществят контакт с обществото Туле или с писателите за НЛО, за да се здобият с инженерните планове на летящите чини и след това бихте могли да напуснете Земята, но кой знае какво ви очаква на някоя друга планета. А може би сте запленени от земните дълбини и искате да постъпите като Хитлер, за да откриете подземното царство Агарта? Или просто да се преселите в планината и да наблюдавате цялата драма? Или ще потърсите помощ в молитвата? Като автор на настоящата книга аз дълго и интензивно анализирах тематиката, обиколих 5 континента да търся възможности за решение, разговарях с много хора от всички области на живота и неуморно търсих решение в душата си. От личен опит стигнах до заключенията, които обобщавам в тази последна глава. Те са мое мнение и не ангажирам никого с тях. Моля, отнесете се към следните редове толкова критично, колкото и към всичко, което ще правите в бъдеще. Ако не приемате казаното, то поне бихте могли да почерпите някои наистина интересни неща. И така, какво да направим, за да поправим грешките от миналото и да избегнем тези от бъдещето? За да отговоря, трябва да се върна още веднъж към началото. Какъв е смисълът на живота? Повечето от вас вероятно знаят, че той не е само ядене, пиене, спане, секс и собственост. Изключително важно е, че в края на живота си ще изоставим всички външни неща. Дори нашето тяло. Голи сме дошли и голи ще си заминем. Това означава, че летящите чини и свободната енергия могат да ни направят щастливи само отчасти, тъй като с пътешествието до друга галактика сменяме мястото, но не и телата си. От тази гледна точка е относително маловажно дали обществото Вриле посетило друга планета, или благодарение на съвременните си технологии САЩ са изградили първите бази на Марс още преди 30 години, защото тези хора буквално не могат да излязат от кожата си. Те са затънали в материята и в представата за самите себе си. Деструктивният човек не заслужава повече обич заради технологията, която притежава, а тъкмо обратното.
С оглед на ситуацията, която в момента цари на Земята, и събитията, предсказани от различни пророци за новото хилядолетие, наистина би било много удобно, ако просто напуснем това все по-ужасно място или прескочим до бъдещето с една машина на времето. Представете си, това се прави много по-отрано, отколкото ние си мислим. Но дори и пътуването във времето не променя вътрешно хората. Ако някой е деструктивен, той ще бъде такъв и във времето, в което се озовава, защото ще има същите мисли, същите чувства и мотиви за действие. Той е зависим от машината. Ако му я отнемем, ще е точно толкова слаб, колкото и преди, и при поредната трудна ситуация ще трябва или отново да търси машина, или най-накрая да преодолее страха си и да разреши проблема си сам. Тъй като всички ние сме се родили без машини и ще си отидем без тях, следва, че те не са ключ за пълноценност и цялостност на човека. Такъв е пътят на съзнателното самопознание, в който, поемайки своята отговорност, независимо от други субекти или материални помощни средства, трупаме знания и еволюираме. Един учител е казал: човек не трябва да дава на хората риба, а да им покаже как се лови риба. Ако тикне под носа на някого решението на даден проблем, за момента той е щастлив, но остава глупак. Когато напусне тялото си, нормалният земен жител няма да отнесе нищо друго със себе си, освен опита и знанията, които тук е събрал. Те се складират в енергийното ни поле, аурата. Медиумите и ясновидците, които я виждат или най-малкото черпят от нея информация, узнават опита, чувствата и ежедневните мисли на дадения човек. Ясновидецът не вижда каква кола кара той, колко пари има или колко често спи с някого, но вижда какво е чувствал и мислил и как е постигнал това. Този, който умее да вижда аури, може да разбере дали някой е конструктивен или деструктивен и дали за доброто на другите споделя това, което притежава или го пази само за себе си. Чувствата, мислите, настроенията опитностите му са очевидни. Когато напуснем материалното си тяло, знанията и опитът са единственото нещо, което ще вземем със себе си. Ако сме безтелесни, няма значение дали сме работили много или малко, дали сме имали голяма къща или хубави дрехи. От значение е какво сме почувствали и какви са били мотивите за делата ни. Много хора вече са разбрали това, но въпреки това се чувстват безпомощни, защото не осъзнават закономерностите и не познават взаимовръзките. Все едно един извънземен за първи път да кара кола на Земята и на първия червен светофар да се блъсне в друга кола. Това ще се повтори и на следващия червен светофар, защото за него той е само една от многото красиви, безсмислени светлинни игри между останалите реклами. Ако му обясня какъв е законът и че на червено трябва да спре, той ще престане да прави нарушения и от сега нататък ще спазва светлинните знаци и указанията. Преди не го е правил, защото не го е знаел. Все едно непросветеният човек да разсъждава за болестта си, имам мигрена, ще взема хапче и всичко ще мине. Това е равнозначно на шофьора и лампичката за бензин. Болният не вижда връзка между себе си и главоболието, той просто ликвидира сигнала, който му дава тялото. Подобно на извънземния и светофара, той няма да вижда връзката, докато не започне да обръща внимание на законите на живота. Кои закони? Както всеки астроном или физик би потвърдил, ние живеем в космоса, респективно сме част от космоса. Ще кажете какво толкова, всяко дете го знае. Добре, но разбирате ли всъщност какво казвате? Думата космос е гръцка и означава ред. Значи ние живеем в един ред и респективно сме част от този ред. Редът подразбира закони, защото иначе няма да бъде никакъв ред. Тогава би бил хаос, думата също е гръцка и означава безредие. И така, ние сме част от реда и неговите закони. Ако разбирам духовните закони, в бъдеще ще се ориентирам, ще разпознавам знаците и посланията, които животът ми дава, и ще действам съгласно тях. Първи закон. Закон за причинността звезда. За него човек трябва най-малкото да е чувал, защото е част от всички духовни писания на религиите по света. Това е законът за причина и следствие или каквото посееш, това ще пожънеш, или за материалисти или атеисти, каквото повикало, такова се обадило. Според мен този закон, ако човек посее деструктивност, ще пожъне деструктивност. Ако посее злоба и омраза, ще пожъне злоба и омраза. Ако отглеждаме пшеница, 100% ще получим пшеница, а не ръж. Ако отглеждаме посятото внимание и му отделяме достатъчно време, семето ще израсне по-голямо и по-здраво, без значение за какво става дума.
Звезда. Първите три закона на причинността, аналогията и резонанса, вибрацията са част от основните седем херметически закони на ментализма, ума, полярността, противоположности, ритъма, прилив, отлив, пола, активното и пасивното начало и споменатите три. Бел. Прев. И тук според мен идва най-важното. От решаващо значение е да се знае, че космосът, както и подсъзнанието ни, нямат оценката. Е. За тях не съществува добро или зло, позитивно или негативно, красиво или грозно, ценно или маловажно. Тези означения важат само нас. Това, което за вас е положително и добро, още дълго няма да е такова за друг. Селяните, например, често са смятани за по-ниско стъпало в социалния ни живот. Малцина го казват, но мнозина го мислят. Но помислете, откъде щяхме да получаваме хранителните продукти, ако нямаше селски стопани и всички бяха в градските офиси? Или евентуално някой шофьор на Ферари поглежда надолу към работниците от нощните смени? Ако тях ги нямаше, нямаше да го има и Ферари, то, което сега кара. Или, да речем, чистачките. Има жени, които не желаят да вършат тази неприятна работа и плащат на други. Представяте ли си как би изглеждал светът без чистачки? Любимото ястие за един може да е отвратително за друг. За хомеопата или билкаря едно растение може да е лечебно средство, а за градинаря да е непотребен плевел. За някои хора паяците са просто ужасни и те ги убиват, а в същото време се дразнят от многото мухи, с които те се хранят. Изобщо понятията добро или зло, ценно или маловажно са неточни и преди всичко са израз на нашата субективност. Това става още по-ясно, когато се учим да работим с енергията. Тя няма нюанс. Ние решаваме дали ще я отклоним в положителна или отрицателна посока, т.е. дали ще я използваме конструктивно или деструктивно. Това означава, че каквото и да си пожелаем ще го получим. Вселената ни е надарила със свободна воля, за да открием живота в цялата му пълнота. Той не ни кара да опознаем само приятната или красивата му страна. Свободни сме да научим, каквото поискаме. Дали обаче, след като получим желаното, ще искаме да го задържим, е друг въпрос. Но най-малкото сме направили свободен избор. Мерлин, бъди предпазлив за какво се молиш, защото молбата ти може да бъде изпълнена. Или Гьоте, той вече не желаеше духовете, които беше извикал. Пример. Мислите за нещо определено и колкото повече мислите, толкова по-силна става мисълта ви за него. Така създавате причина. Следствието е, че това, което е било мисъл, един ден ще стане част от живота ви. Обяснение. Страхувате се от нещо, например, че ще ви изнасилят, че докато шофирате след няколко бири, ще ви спре полицай, или сутрин, след като се събудите, мислите за проекта, който ви предстои. Да, наистина, всичко върви наопаки. Енергията, която произвеждате с мисълта си, е заповед за вашето подсъзнание и за космоса и 100% ще се изпълни. Космосът най-сполучливо може да се оприличи на голям компютър с перфектни закони, които вашите мисли програмират инпут, и компютърът ще зареди за вас програмираното аутпут. Вашето подсъзнание не познава страха, не различава позитивно и негативно. То получава само изпратената му енергия, заповедта, и работи с нея. Следователно на вас ще ви се сервира това, от което ви е страх. Проектът ви ще върви накриво и ако дълго и интензивно си играете с тази мисъл, ще бъдете изнасилени. Тогава ще кажете, виждаш ли, аз си знаех, трябваше да се случи. Разбира се, че го знаехте, по-точно, само вие го знаехте. И тъй като всеки му се случва според вярата, ще получите това, което причинят мислите и чувствата ви, т.е. това, което сте излъчили. В крайна сметка от вас самите зависи какво мислите и чувствате живот. Втори закон. Закон за аналогията, каквото горе, такова и долу. Хермес Триметист. Трижди. Великият Хермес е гръцкото обозначение на египетския тот, автор на херметичните текстове с поетично учение за сътворяването на света и по онова време е бил смятен за най-големия магьосник, който можел да прави съкровищата и съдовете недостъпни херметично заключване. Той преподавал херметичния закон. Онова, което е долу, е същото като онова, което е горе. И онова, което е горе, е същото като онова, което е долу, за да допринесе за чудото на едно, единствено нещо. Някои познават това и като каквото на небето, такова и на земята. В макрокосмоса, както и в микрокосмоса действат едни и същи закони. Пример. Най-малката позната градивна материална частица е атомът.
Той е съставен от протони, неутрони и електрони. Протоните и неутроните образуват атомното ядро, а обвивката възниква от невероятно бързото движение на електроните около него. Цялото се държи заедно от електромагнитна сила. Разликата между различните атоми възниква от разликата в броя на електроните и протоните. Има 105 основни елемента, от които всеки съществува, защото има различен брой електрони и протони. Ако вземем ядрото на водородния атом и го увеличим до големината на детска топка, тогава неговият единствен електрон ще отстои на приблизително 40 см от него. Това показва, че атомът почти изцяло се състои от празно пространство и материята сама по себе си е незначителна. Гледано от тази страна, един блок олово се състои от празни пространства, които атомарните частици обикалят. Отдалечеността на твърдите частици съответства на отдалечеността на нашите планети в Слънчевата система. Разстоянията между небесните тела отговарят на отстоянията между нотите в музикалната гама. Снимка на атомното ядро 1 пиктометър съответства на снимка на Земята от разстояние 1 милион километра и на Млечния път от разстояние 10 милиона светлинни години. Магнитното човешко поле в състояние на въртене изглежда точно така, както нашата въртяща се галактика. Гео, наука, издание 2 върху 1990. Хаос и креативност публикува много хубави снимки на току-що дадените примери. Както виждате, всичко представлява една перфектна система, дори на пръв поглед да не изглежда така. Животът в микро- и макрокосмоса е подвластен на перфектни закономерности, намираме тези закони навсякъде, в Слънчевата система, в кръвните клетки, в електричеството и в магнетизма. Тъй като материята се определя и държи цяла от електромагнитни сили, а хората са част и от материята, ние се подчиняваме на същите закони, като например, привличането и отблъскването. В болестта като път Торвалд Детлевзен пише: аналогията каквото горе, такова и долу има оправдание само тогава, когато сме готови да разпознаем Вселената като космос равно ред. Космосът обаче се владее от закони и няма място за случайности. Случайността като непредвидено и незакономерно действие би превърнала космоса реда в хаос равно безредие. Ако сглобим един компютър, той представлява един малък космос. Той е конструиран според закони и работата му е зависима от тези закони. Ако човек запои в платките няколко транзистора, кондензатора и съпротивления, които не принадлежат на инженерната схема, то тези презентатори на случайността биха превърнали целия космос в хаос и компютърът няма да работи правилно. Същото важи и за нашия свят. Дори при първото случайно събитие той би престанал да съществува. Пример, ако човек пусне камък от известна височина, той няма да падне случайно, а закономерно надолу. Ако този камък оцели господин Десето Римско по главата, то господин Десето Римско няма да е оцелен случайно, а също закономерно. Нито фактът, че господин Х е оцелен по главата с камък, нито времето, когато това е станало, е случайно. Прави ли ви впечатление, че нито една звезда не излиза съвсем случайно от орбитата си, кръвната клетка не плува срещу кръвотока или може би лятното цвете цъфти в случайно през зимата? Може би сте чували за електрон, който, докато обикаля орбитата на атомното ядро, случайно е започнал да се движи на зигзаг? Цялата материя се състои от 105 основни елемента, изградени от неутрони, протони и електрони с абсолютно перфектно ритмично движение. Защо тогава, след като целият живот в нас и около нас подлежи на голям, равномерен ритъм, точно човекът да е единствената случайност? Не съществуват случайности. Зад всяко събитие стои един закон. Ние не винаги можем да познаем закона от първия път, но това не ни дава право да отричаме съществуването му. Камъните са падали и когато законът за земното притегляне все още не е бил познат. Човекът е точно копие на макрокосмическата вселена. Затова над оракула в Делфи пише: човече, познай първо себе си и тогава ще познаеш Бог. Трети закон. Закон за резонанс лад. Ресонар е равно отзвук. Подобно на камертона или радиоприемника, човекът също е подчинен на закона за резонанса. Радио, настроено на УКВ, не може да хваща средни или дълги вълни. При хората е същото. Ако един човек е агресивен и изпълнен с омраза, той не възприема любовта. Всеки може да чувства и вижда тази област на действителността, с която е в резонанс. Поговорката «Всеки вижда това, което иска да види» означава точно това. Пример. Четете книга.
Пет години по-късно прочитате същата книга още веднъж и откривате напълно различни неща, отколкото първия път, въпреки че книгата е същата. Защо? Защото сте станал друг човек. Или хоризонтът ви се е променил, или светогледът. Затова виждате нещата по друг начин. Хората се стремят да бъдат сподобни на себе си хора. Подобното привлича подобното. Вие добре знаете, че ако сте в лошо настроение или ядосани, околният свят ви дава повод за същото. Нека вземем един човек, който постоянно и всичко критикува. 100% той винаги ще намери нещо, за което да се ядосва. И обратното, на този, който пълни с радост деня си и намира другите за красиви и интересни, животът ще му сочи приятните хора. Още един пример. Представете си човек, който намира недостатъци на всеки. Той е там е идиот, а он е неудачник и изобщо животът е скъпан. Всичко му изглежда ужасно и той ясно го демонстрира с лошия си поглед и с трагичните, обърнати надолу чупки на устните. Не мислите, че има човек, който го смята за сърдечен. Присъствието му никак не може да се нарече приятно, дружелюбните и фините хора биха се отдръпнали от него. Въпреки това той ще открие съмишленици и ще получи потвърждение в тяхно лице за това, което преживява. Подобното привлича подобното. За сравнение, човек, готов да помага, винаги има в запас някои вици където и да се намира, създава приятна атмосфера. Усмивката е на лицето му и той дели това, което има, с останалите. Предполагам, че такъв тип човек би събрал около себе си много и предимно весели и приятни хора. Той ще е желан винаги, защото е свикнал да дава от себе си. Подобното привлича подобното. Виждате, че това твърдение няма оценка. Тук няма добро и зло. Просто и двамата герои получават това, което излъчват и дават. И двамата се движат по спиралата на един и същи закон. При критикаря нещата ще стават все по-зле дяволски кръг, а при другия все по-добре еволюция, защото неговото несломимо дружелюбно съзнание в случай, че не е само изиграно за предостаналите ще привлича все повече хора с същия резонанс, ще излъчва и съответно ще получава винаги същото. Ако аз се усмихна на някого, в отговор повечето от хората също ми се усмихват, защото всеки се радва на усмивка от страна на другите. Значи, ако се усмихвам по-често, мнозина също ще се усмихват в отговор. А в трудни моменти все ще се намерят приятели да ми дадат малко от своята радост. За другия можем да се съмняваме. Не жена му или фирмата му вгорчават живота. Проблемът е той самият. Нали никой не го принуждава да работи на това място? За щастие времето на робство отмина. Съответно никой не го задължава да остане при съпругата си, след като от години животът им яд. Той има не лош шанс да открие друга партньорка измежду 6 милиарда души, с която да живее по-щастливо. Не е изключено и с новата му жена нещата да не тръгнат добре, ако не открие и промени причините за проблемите в миналото. Когато в него настъпи вътрешна промяна, светът около него автоматично ще се промени. Хората имат обичай да казват, светът е твоето огледало. Светът около нас винаги ще ни дава това, което излъчваме. Ако лъжа, ще бъда лъган. Ако ме е страх, ще се конфронтирам с страховете си. Ако съм побойник, постоянно ще участвам в побоища. Ако съм в резонанс с любовта, ще привличам любов. Ако живея в радост, винаги ще намеря нещо, което да ме радва. Ако променя светогледа си, светът около мен ще го отрази, като огледало. Осъзнали ли сте, че ежедневното гледане на филми на ужасите или с насилие новини оказва силно въздействие върху живота ви? Чрез деструктивните действия, мислите и всички убийства ние, хората, сме освободили невероятно много енергия през хилядолетията, която днес вкусваме чрез отрицателни мисли и внушения към това спадат и филмите с насилие и привличаме. Не само големите политически събития, но преди всичко ежедневната грубост допълва картинката. Ако се занимавам с деструктивно четене, писане, ще привличам подобни неща. Ако преживявам обратното, деструктивното няма да има влияние върху мен и няма да го привличам. И тук законът за резонанс работи безупречно. Вероятно това има предвид Умберто Еко с думите, които цитирах във въведението на книгата. Ако вярвам в Сатаната, влизам в контакт с тази енергия, тя е от значение за мен и ще получа потвърждение за моята система от убеждения. Ако не й отдавам значение и се смея, тя няма никакво въздействие върху мен. Това енергийно поле няма да стигне до мен по своя воля. То принадлежи единствено на закона на резонанса. Всеки му се случва според вярата.
Тук е валидна аналогията каквото вътре, такова и отвън. Тялото е огледална картина на душата. Ако душевното състояние е в дисхармония, тялото също е в дисхармония, ако отвътре съм изпълнен с яд, моето тяло също ще се ядосва и ще ми го покаже чрез болест. Ако ми липсва вътрешна твърдост, ще установя това и навън, ако ми липсва вътрешна сила. Ще позная това по ръкостискането и т.н. Човечеството е свикнало да търси извинения във външния свят за всичко, което не трябва да е така, т.е. За всичко, което на някого не му изнася. Скалата се простира от членове на семейството до правителството, от различни обстоятелства, обществото, илюминатите чак до сатаната, на когото се прехвърля отговорността за съдбата ни. За някой виновен е Бог. С оглед на духовно, космическите закономерности, които току-що разгледахме, това оправдание вече е безполезно. Следствието от тези закони показва, че всичко днес е резултат от причините, които човек е заложил. Дали става дума за състояние вън или вътре, за болест, нещастие или за положението на жителите на тази земя, все едно. Ние самите сме причинили това и съответно ние сме съотговорни. Някои ще кажат, да, бе, и какво общо имам аз, нали съм само на 30 години? Или, като дете ме сполетя нещо, за което изобщо не мога да намеря причина, например, малтретиране или изнасилване. С какво съм го заслужил? Самият въпрос съдържа част от отговора. Да заслужите, означава, че съдбата ви възнаграждава за нещата, които сте направили. Вие сами сте изработили т.нар. Удар на съдбата, т.е. Някога сте заложили причината за това, но не можете да си спомните. Би могло причината да е в ранното детство, в периналната звезда фаза или в някой ваш минал живот. Фактът, че нямате спомен, не означава автоматично, че не сте се прераждали. Земята е била кръгла и преди да можем да го докажем. Още тогава е имало учени и кръгове, които изповядвали възгледа, че тя е плоска, и наказвали тези, чието възгледи са различни от техните. Звезда свързан с раждането, Бел. Прев. Проблемът основно е в това, че повечето хора са загубили представата. Е. Спомена за предишния си живот, където са заложили причините, чието последствия днес търпят. Но незнанието не ви предпазва от действието на миналите причини. Започнете да трупате знания. Четвърти закон. Закон за прераждането. Ортодоксалните християни твърдят, че според църковното учение не съществува реинкарнация, учение за прераждането. Те имат право, учението за реинкарнацията днес вече го няма в Библията и ще ви кажа защо. През 553 г. С.Л. Х.Р. Римският император Юстиниан, обърнете внимание, че не са били църковните власти, свиква втория синод в Константинопол, на който е издаден едикт, отхвърлящ учението за миналия живот или реинкарнацията, въпреки че Христос му е отреждал голямо значение. С оглед на този декрет, от Библията изчезват всички, с изключение на едва разпознаваемите указания за реинкарнация. По този начин на ранните християни е отнет най-важният стълб на тяхната вяра. За да компенсира нещата, клирът учи, че ние ще възкръснем в плът в деня на Божия съд. Хубава измама! Иска ми се да помоля християните между вас, които се уповават на Библията, да си направят труда лично да проверят истинността на току-що направеното изказване за църковния събор в Константинопол. А ако вече сте го направили, постарайте се още веднъж и се разровете в Никейския църковен събор от 375 г. С.Л. Х.Р. Надявам се, че ще можете да понесете истината, защото ще откриете доказателства. Новият завет драстично е бил променен от първоначалния си вариант в сравнение с оригиналното учение на Христос. Нека сега да разгледаме по-подробно темата за прераждането. Още в началото казахме, че живеем в материя, чието закономерности се базират на полярността, и че ритъмът и вибрацията, основата на всеки живот, възникват от постоянната смяна на полюсите. Още мъдреците на Кибалион звезда са знаели, че нищо не е спокойно, а е в движение, вибрира. Модерната физика потвърждава, че всичко вибрира. Люлеенето на махалото ни показва, че махът наляво е последван от маха надясно. Този ритъм е валиден за всичко в живота, например, при вдишване и издишване или в редуването на сън и будност. Ние вече познаваме законите каквото горе, такова и долу, каквото вътре, такова и отвън, каквото посееш, това ще пожънеш. По същия начин зимата следва лятото, а залезът – изгрева.
Има позитивно и негативно, електричество и магнетизъм, мъже и жени и смъртта следва живота, а животът – отново смъртта. Виждате, че навсякъде е налице този ритъм, само във вярванията на някои религии и учени животът е изключен от тази закономерност. Виждате ли противоречието? Звезда Кибалион, херметично учение, предавано устно. В окултните братства се пазят редица Кибалион, изречения, които кандидатът при посвещаване трябва да знае наизуст. Пример за такава аксиома е, че всяка истина и всяка лъжа са наполовина верни. Бел. Прев. Детлев Зен го формулира така. Това ритмично бродене на душата през живота и смъртта от древни времена се нарича път на душите или реинкарнация равно повторно физическо въплъщение. Платон е знаел за нея, както и Гаоте. Умишлено казвам знаел, а не вярвал, защото реинкарнацията не е въпрос на вяра, а на философския стремеж към познание. Всеки е свободен да вярва в нещо различно от реинкарнацията, но трябва да е наясно, че хипотеза без реинкарнация води до абсурд, тъй като само тя е в съзвучие с всички закони на тази вселена. С. 200. Има очудващо много хора, които си спомнят своя предишен живот или поне части от него. Може би вие сте една от тях или когато сте били за пръв път на някое място, ви се е струвало, че ви е познато от някъде, и знаете, че за дъгъла има едно малко магазинче. Ако сте преживели нещо подобно, тогава имате личен опит, което означава, че вие знаете какво сте преживели и повече нямате нужда да го вярвате. Така, както разделяме материята в две полярности, делим и миналия живот на тукашно и отвъдно. Умрем ли тук, се раждаме в отвъдното и за нас то става реалност. Умрем ли в отвъдното, отново се раждаме тук. Който може да се откъсне от субективността на явленията, ще разбере, че раждането и смъртта, съответно тук и отвъд, са двете страни на една и съща монета. Същото става и в съня, по-малкият брат на смъртта, когато енергийното тяло напуска физическото тяло. В тънар. Сънуване ние преживяваме абсолютно друга реалност, изпълнена с болка, тъга, страх, радост и т.н. Има хора, които помнят всяка подробност от сънищата си, и такива, които твърдят, че изобщо не сънуват. Въпреки че не помнят, те също сънуват нещо, което днес е доказано с съвременните технически средства. Радваме се, когато се будим или когато вечер след работа най-накрая си лягаме, тъй като знаем, че на сутринта отново ще сме свежи и спокойни. Сънят или будността не могат да бъдат наречени позитивни или негативни. Няма нюанс. Ако пренесем това към смъртта, се оказва, че няма защо да се страхуваме от нея, тъй като се случва същото като в съня, с разликата, че интервалите от време са по-големи и не толкова ясни. Следователно смъртта е пик на живота, след който отново можем да си починем до следващото приключение на физическо въплъщение. Ако до момента не си спомняте нищо от предишен живот, просто попитайте някого, който е преживял клинична смърт и чуйте какво ще ви каже за нея. Ще установите, че 90% от хората са имали приятни положителни преживявания и личният им опит би могъл да разсее вашия страх от смъртта. И така, оказва се, че еволюцията на душата е дълъг учебен процес, за който имаме нужда от много, даже безкрайно много тела. Истинското аз не е физическото тяло, а тънар. Душа, енергийното тяло или светлинното тяло. То запечатва спомените от целия този сценарий и е безсмъртно. То аурата е това, което ясновидецът вижда и от което черпи информация. Пътят на човешката душа е път на учене. Учебният процес, чиято цел е опознаването на живота в неговата пълнота, е безкрайно дълъг път с безброй грешки и поправки. Преражданията могат да се сравнят с класовете в училище. Земният живот със своите задачи, проблеми, изпити, трудности и успехи отговаря на един учебен клас. Този период на учене се заменя с период на ваканция, в който пропуснатите или недостатъчните знания трябва да бъдат наваксани. Тогава преминаваме в нов клас. Едва когато постигнем добри резултати, ни разпределят наново. Ако не сме учили, трябва да повтаряме, ако сме способни, преминаваме в следващото по-високо ниво с нови и по-трудни изпити. Разликата между училището и живота е в това, че животът е безкрайно търпелив към нас и винаги предоставя нови възможности на душите да разберат не наученото. Обратно към въпросите, които чакат отговор. Някой е бил малтретиран или може би се е родил с увреждания. Защо? Детлев Зен пише. Животът означава учене, независимо дали го приемаме или не.
Съгласно изложените закони той с неподкупна справедливост се грижи всеки от нас да научи това, което най-малко иска да приеме и срещу което се съпротивлява най-силно. Ако го анализираме без задния план на реинкарнацията, човек наистина би могъл да се усъмни в смисъла на живота. Очевидно е, че не на всички хора е предоставен еднакъв старт, и със сигурност това не е така по причина на обществото. От религиозна или атеистична гледна точка без идеята за реинкарнацията е относително трудно да обясниш на някого защо е ням или парализиран, сакат или бавно развиващ се и като такъв трябва да вижда светлината на този най-добър от всички светове. Познаването на неведомата Божия воля в случая не създава чувство за смисъл. А без смисъл животът за хората е непоносим. Търсенето на смисъл е фундаментална необходимост. Едва когато човек е готов да се откъсне от изолацията на неповторимостта и се възприеме като член на една голяма редица, той ще се научи да разбира справедливостта на съдбата. Защото съдбата на един живот е резултат на досегашния учебен процес. Болестта като път. Пети закон. Закон за компенсацията. За да стане казаното до тук още по-ясно, ще въведа две нови понятия – карма и дхарма. Законът на кармата санскритски равнодействие е закон за компенсацията, според който човек се конфронтира с един и същи проблем, докато го разреши. Следователно всяка мисъл, всяко чувство и всяко дело е безсмъртно и се връща в нас като бумеранг. От човек се иска пълна отговорност за съдбата му, но виждате, че повечето от хората днес го отхвърлят. Неприемането на учението за реинкарнация е напълно разбираемо, тъй като илюминатите с помощта на науката, западната религия и образованието с много усилия са изфабрикували и разпространили перфектни теории, които освобождават хората от личната отговорност, за да проектират вината върху обществото, бацилите, сатанинските влияния или лошата случайност. Чрез кармическия закон за компенсацията човек предопределя собственото си раждане. Следователно, ако в някой живот сте малтретирали някого, в същия този живот или в някой следващ, самите вие ще бъдете малтретирани или ще преживеете нещо подобно, за да компенсирате кармата си, направеното от вас самите. Адолф Хитлер, Йосиф Сталин или Чингис Хан също ще платят кармата си, както ще го направи всеки човек на тази планета. Дхармата в будизма означава всички конструктивни и по-скоро полезни знания, които сте събрали през многото си прераждания и представляват контрапункт на вашата карма. Дхарма са вашите култивирани способности и таланти драхми, за да имате успешен живот, и тя винаги е малко повече, за да изчистите кармическите натрупвания. Следователно самоубийството винаги е бягство от задачата, която сме избрали преди да дойдем в този живот. Тя ще остане същата в следващото прераждане и няма да бъде отменена за никого. Всеки ще получи това, което сам е създал, нито повече, нито по-малко. Христос казва. До последния грош. Ясновидецът е. Човекът, който вижда аури, има достъп до кармата и дхармата на хората. Той не вижда непременно бъдещето, а по-скоро до сегашните действия на дадения човек и може да предскаже какво следва. Прогнозата му ще се изпълни, ако човекът не промени нещо в живота си. Съдбата е изменчива. Абсолютно. Съдба означава, че това, което сте излъчили, един ден ще се върне към вас. Виждайки определен момент, ясновидецът забелязва само това, което човек е направил. Ако на другия ден той вземе важно решение, което ще промени живота му в посока на конструктивност и любов, отношението между дхарма и карма ще се измени. Това, в което участваме, оформя нашата участ – звезда. Звезда – непреводима игра на Лос Цхицкен и Сецхиексал. Бел. Прев. Пример. В миналия си живот даден човек е служил в концлагер и съгласно тогавашната идеология е убивал концлагеристи. Днес постъпката му е негова карма и някой ден ще трябва да търпи последиците и да я изкупи. Душата му е в друго тяло, той живее в друга страна, в друго време и един ден отива при ясновидка. Тя разбира какво е направил в миналия си живот и споделя, че ще има тежка съдба и евентуално ще седи в инвалиден стол. Това би се случило, ако продължи да живее, както е живял до този момент. Но ето че той решава съзнателно да изплати направеното от него и, да речем, като придружител на инвалиди да помогне на себе си, а и на тези, които придружава, с безкористната любов и помощ на новия си живот. Или съзнателно изцяло да реорганизира начина си на мислене и действие.
Според закона за реинкарнацията човек ще се преражда в различни тела и винаги по най-подходящия начин, за да може да издържи изпита на този специален живот. Веднъж като чернокож, веднъж като евреин, веднъж като християнин, веднъж сатанист, веднъж богат, веднъж беден, като жена, като мъж, като хомосексуалист, като убиец, като жертва и т.н. За да има целия опит, който животът предлага. Следователно е напълно безсмислено да се осъжда някой заради цвета на кожата, вярата или произхода му, тъй като почти всеки човек поне веднъж е минал през това или ще трябва да мине в бъдеще. Виждате, че според това учение осъждането, омразата и войната са напълно безсмислени, защото всичко се връща. Ако някой минал живот аз съм бил търговец на роби, някога ще трябва да поема ролята на роб, за да разбера как са се чувствали те под моя камшик. Законът на прераждането е абсолютно коректен и единственият логически и справедлив принцип. Ако човек изрита стената, веднага ще разбере силата на ритника си. Бумерангът се връща толкова бързо, колкото силно е бил хвърлен. Ако извикам силно в гората, ехото ще е силно. Ако викна по-тихо, ехото ще е по-слабо. Следователно ако действам брутално, един ден ще стана жертва на бруталността. Ако съм свидлив и пазяйки богатството си, живея от парите на друг, вероятно в бъдеще няма да имам пари. Ако в този живот отнемам жените от мъжете и ми съответно мамя моята собствена, вероятно в бъдеще няма да съм щастлив в любовта, или ако имам партньор, може би ще ми бъде отнет. Така аз имам повод и мога или ще трябва да преживея със същата сила болката или страданието, което съм причинил на другите. Навсякъде в природата, физиката и химията, направо навсякъде около нас и в нас откриваме закона за компенсацията. Ако поема много и силни отрови в себе си цигари, наркотици, алкохол, това в крайна сметка ще предизвика силна реакция в мене. Никой друг няма да е виновен освен този, който го е направил. Затова аз започвам да живея конструктивно и да ценя любовта и сърдечността като основен закон, за да можете да се върнат при мен. Ето защо познавам хората по делата им. Анализирайте вашата собствена система от убеждения. Почиват ли вярата, религията и представите ви върху собствения ви опит, или повтаряте мнението на другите и духа на времето? Имали ли сте чувството може би като дете, че някой например ви е познат, че сте чували гласове, че сте сънували бъдещето или собственото си минало? Имали ли сте близко до смъртта преживяване, астрално пътуване, дежаво ясновидско изживяване, предчувствие, телепатия, спонтанно излекуване? Като дете виждали ли сте природни духове, знаели ли сте, че нещо предстои да се случи? Разбира се, без наркотици или т.н. помощни средства. Ако да, значи имате добра причина да го доразвиете. Истината е, че повечето хора нямат личен опит, но в същото време не инвестират енергия, за да проверят дали това, в което вярват, изобщо е вярно, и дали реално могат да го живеят. За тези хора важи поговорката «Никога не е късно». Вървете и изпитайте себе си, вижте дали това, в което вярвате, ви е от помощ. Може би наистина ще намерите потвърждение на досегашната вяра и ако е така, ви поздравявам. Това означава, че сами сте се уверили и няма нужда повече да го вярвате, защото знаете. В случай, че не откриете потвърждение, а също, може би, и опровержение, отново ви поздравявам, защото сте се убедили и най-малкото знаете какво не ви трябва в бъдеще, и можете да се отворите към новото. Независимо какво правите, тръгвайте от точката, която смятате, че е правилна. Само едно нещо не правете, а именно, нищо. Ако у вас се е събудил интерес към предишни животи, в приложението съм посочил няколко въвеждащи книги по темата. Има различни начини да събудите спомените от миналото, но ви съветвам да сте внимателни. Аз лично не препоръчвам хипноза, защото е неестествено нахлуване в живота ви. Регресивното спомняне в пълно съзнание е далеч по-уместно. Но отново трябва да знаете защо искате да го направите. Дали е само от любопитство, или наистина имате основателна причина? Не насилвайте тези неща. За повечето хора вероятно е по-добре да не познават миналото си, защото то би могло да ги блокира или отклони от евентуални решения. Природата не случайно е изградила този механизъм на забравата. Ако можехме да си спомним всичките стотици, че даже хиляди живота, а и процесите на смъртта, изобщо нямаше да подходим правилно към сегашния си живот, т.е. да го живеем съзнателно и да го приемем като пълен с възможности. Ако обаче заради обремененост,
тежка болест или нещо друго, на всяка цена желаете да откриете причината за състоянието и бихте могли да прибегнете, например, до регресивно спомняне или, което според мен е за предпочитане и в случай, че за вас е ок, да потърсите отговор чрез молитва или да заявите желанието си причина, да получите отговор и според закона искайте и ще ви бъде дадено това да се случи. Тоест да се молите или да искате най-доброто за себе си, или както казва църквата да бъде волята ти, и да внимавате какво ще стане. За много хора сигурно е по-добре да не знаят защо страдат, защото в противен случай нещата биха могли да станат още по-зле. Не всеки е в състояние да понесе чистата истина. Не е изключено някой ясновидец да пресече пътя ви и спонтанно да ви разкаже какво вижда. Без помощни средства, просто от себе си. Това е най-добрият и същевременно най-безопасният метод и функционира в милиони случаи. Или ако си спомните, като мен самия и хиляди други хора, ще видите връзките и ще разберете защо сте избрали да се родите на тази планета, в този век, в това семейство, с това тяло, име и при такива условия, за да можете да усвоите точно този опит. Нека направим още една крачка напред. Реално погледнато, не е толкова важно дали ще си спомним миналите животи. Нека да го изясня с един краен пример. Приемете, че в миналия живот даден човек е бил сериен убиец и това още не е компенсирано, най-доброто, което той може да направи за себе си, е във всеки момент да живее с добрина, безкористна любов, истина, справедливост и по този начин да създаде най-добрите нови условия, които ще компенсират миналото. Ако някой е бил член на илюминатите, за да компенсира, не му остава нищо друго освен конструктивност. Ако обаче е компенсирал по-голямата част от кармата си и вече логично се радва на хубав живот, не би било особено мъдро отново да се върне към деструктивен начин на живот. Той трябва да използва конструктивните добродетели като средство за бързо придвижване напред и за освобождаване от колелото на преражданията, което е построил сам. Както виждате, делата от миналия ви живот не винаги са от такова значение. Независимо какво сте правили някога, конструктивно или деструктивно, настоящето е решаващо. Това, което най-бързо ще ви придвижи напред, е най-важният известен ни закон за безкористната любов и доброта, истина и справедливост, хармония между чувство и разум. Възможно е някои от вас да не знаят как да транспонират това, затова ви предлагам древното знание, което ще го каже по-ясно и по-добре – златното правило. Не прави на другите това, което не искаш да ти направят на тебе. В християнството. Направи първо това, което искаш да получиш от другите. В юдаизма. Не прави това, което другите не искаш да ти направят. В исляма. Не е истински вярващ този, който не мисли и не покаже на своя брат същото, което прави за своя угода. В индуизма. Не прави на съседа си това, което не искаш да търпиш от него. В будизма. Давай на другите същата любов, доброта и сърдечност, които искаш да получиш. В джайнизма. В радост и щастие, в беда и нужда трябва да се отнасяме с всички така, както към самите нас. В зороастризма. Светлина и благородство има само когато някой не отрежда на другите това, което не е добро за него. В конфуцианството. Отнасяй се към другите така, както искаш да се отнасят към теб. В даоизма. Разглеждай поредното щастие и страдание като свое собствено щастие и страдание и се стреми да умножиш благото като свое благо. Искате ли да бъдете лъгани, крадени или обиждани? Не. Тогава не го причинявайте и на другите. Колко малки лъжи изричаме ежедневно. Веднъж бъдете съвсем честни. Радвате ли се, когато някой ви подари нещо или ви доближи и прегърне? Да. Тогава го направете и вие и ще забележите как животът ви ще се промени. Ако в началото ви липсва кураж, просто си го помислете. Представете си за момент как предизвиквате радост у хората и ще установите, че дори само чрез мислите ви животът ще стане благосклонен към вас. Слагайте мислен ореол на някой труден човек визуализация и вижте какъв ще е резултатът. Независимо дали сте мюсюлманин, християнин, свидетел на Йехова или атеист, навсякъде по света можете да живеете благородно и с добрина. Безусловната любов е надсубективна и не е свързана с никоя организация, църква или раса. Тя е за всеки човек на земята и е безплатна. Знам, че в началото не е лесно. На повечето вероятно ще са достатъчни няколко минути на ден, но и това е достатъчно, за да станете майстори. Любовта не е научно доказана.
Следователно, ако бях твърдоглав учен, щях да настоявам. Любовта не е доказуема, апаратурата ми не отчита нищо, следователно не съществува. Прераждането също не може да се докаже с апаратура. Би било абсурдно да се твърди, че не съществува любов само защото аз не мога да го докажа. Човекът, който я чувства, знае, че тя съществува и няма нужда от научно потвърждение. Същото се отнася до прераждането. Абсурдно е да твърдим, че то не съществува, защото чрез клинична смърт, регресивното спомняне и други подобни стотици хиляди души на този свят лично са се убедили в това. Не е изключено един ден дори науката да го потвърди, но то съществува от самото начало. Обратно към илюминатите. Нека разгледаме още веднъж целия сценарий от този ъгъл. Илюминатите също са само изпит, пробен камък в нашия учебен процес, защото тях или поне хората, които действат на техния принцип, винаги ги е имало. Замисляли ли сте се, че по-голямата част от човечеството днес би играло същата игра, ако им се предостави власт и богатство? Съгласно моментното си ниво на развитие те биха жертвали другите, за да задоволят своето свръх его. Това, което се случва в света, се случва и в умовете на хората. Става въпрос за власт и контрол. Илюминатите искат да контролират планетата, президентът, страната си, кметът, своята община, папата, църквата, пасторът, своите агънца, шефът, фирмата, бащата, семейството, майката, домакинството, а детето, кучето. Илюминатите никога не биха имали толкова власт, ако хората не се оставяха да бъдат използвани. Сталин, Наполеон и Саддам не са убили никого лично, предполагам. Те са заповядвали, са използвали неведението, невежеството и инерцията на другите и са ги употребили срещу самите тях. Хората, в чието представи всички злини се дължат на някое противниково създание, като Сатаната, Бафомет или Ариман, и прехвърлят спасението върху други, например, Буда, Исус, Мохамед и Майтрей, според мен не само са напълно зависими и духовно незрели, но и достойни за съжаление. Когато някой каже нещо подобно, той доказва, че е зависим от сили или власти, безволево се е оставил на тях и не е отговорен за нищо, което има връзка с него или обкръжението му. Не случайно клирът на всички световни религии е принизил и нагласил ученията на своите основатели, пророци и светци така, че вярващите да му предоставят отговорността за живота си. След като на прага на 21 век силата на първичните религиозни системи отслабва и те са заместени и ще бъдат замествани от ерзац системи като материализъм, вяра в науката, повърхностни картини на успехите. Отговорността се поема от модерния дух на епохата за комфортен и безотговорен живот. По-голямата част от човечество днес е фиксирано в шаблони на поведение и мислене, които изместват и дори отричат личната отговорност. Този тип убеждения не са нищо повече от претекст за тези, които искат да продължават да живеят в удобните стереотипи и по възможност да не променят нищо. Представете си, че е война и никой не оцелее. Ако хората от различни нации не вземат оръжие в ръка и не започнат да се избиват взаимно, илюминатите няма да са нищо друго освен дребни престъпници. Те живеят от слабостите и безотговорността на отделния човек, играта, в която са станали виртуози. Опасността на този свят не идва от илюминатите или от който и да било тиранин, не, тя идва от безхаберните хора. Ако не бяхме толкова невежи, мързеливи и безкритични, нямаше да могат да ни използват. Всеки, който знае, не може да бъде използван, тъкмо защото знае. Още веднъж, и ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Основната причина на проблема не е вън, а вътре в нас. Затова външно ние виждаме отразен вътрешния проблем и илюминатите са предизвикателство за нас. Те форсират страховете ни и изпитват отговорността и доверието ни в самите нас. Моля, вгледайте се в живота си. Ако си припомните най-тежката и най-неприятната ситуация в досегашния си живот – нещастие, раздяла, клинична смърт, тежка болест, може би ще осъзнаете, че в такива моменти сте научили най-много. Дори да е било неприятно, даже болезнено, впоследствие сте разбрали много неща и сте станали по-зрели. Ако транспонираме това, означава, че без илюминатите, войните и проблемите, свързани с тях, всичко би останало, както си е, и никой не би променил нещо, защото хората щяха да са твърде инертни и мързеливи. Нали всички щяха да са доволни?
Глобалните проблеми обаче, например, с околната среда, безработицата, расовата омраза, войните и гладът, ни карат да се събудим и да станем активни, за да намерим решение, а това автоматично означава нов опит и съответно по-високо развитие. Колкото по-тежки са времената, толкова повече са опитностите и развитието е по-ускорено. Земята се намира пред грандиозен еволюционен скок. Около 2000 година ще завърши поредната слънчева година. Това означава, че нашето Слънце ще е направило пълен кръг около първичното централно Слънце, което става за около 25 800 години. Тогава, така да се каже, Слънчевата система ще има рожден ден, ще е по-стара с една слънчева година, ще е завършила един кръговрат и ще започне нов, на по-високо ниво. Физически и спиритуално погледнато, вибрацията или трептенията ще се повишат. Ще се ускори трептенето на най-малките частици, но и животът ще се забърза. Това се случва в момента. Ако хвърлим поглед назад в историята, ще видим, че през последните 50 години в редица области сме напреднали много по-бързо, отколкото през 5 века преди това, а в последните 10 години по-бързо, отколкото в предишните 50-та. На скоростта на развитие се потенцира, както в малкото, така и в голямото. Навън всичко ще се развива по-бързо, а в хората ще се повиши съзнанието. Външният живот на институциите, например, църквите и формите на управление, които се придържат към старите схеми и са неподвижни, ще се разпадне. Хората, които се съпротивляват срещу еволюцията на мисленето и чувстването, не искат да се откажат от старите си модели, ще изостанат. Ще ги сполетят болести, катастрофи и войни, за да разчистят пътя на тези, които извисяват съзнанието си или тепърва се инкарнират, за да бъдат истински свободни и пълноценни хора. Тези, които съдействат за еволюцията, ще придобият чудесен опит. Те ще преживеят предсказаната златна епоха, но при условие, че бъдат водени от вътрешен порив за развитие. Днес можем да разпознаем подобен тип хора по това, че желанията им внезапно се сбъдват или, без да очакват, откриват нови съмишленици, които иначе дълго са чакали. Земното съзнание драстично ще се повиши, което ще стане ясно от проблемите на планетата. В медицината това се нарича лечебна криза, Симптомите на пациента се влошават, разразяват още веднъж, след което следва бързо подобрение. Земята също ще преживее подобна лечебна криза този очистителен процес. Преди истински да си поеме дъх, тя ще се изчисти от мръсотията, което ще стане с ураганите, земетресенията, изригванията на вулканите и изместването на полюсите. Виждате, че всичко негативно има позитивна страна. Илюминатите играят ролята на плашило, за да си спомним за нас и отговорността ни към живота. Лечебната криза и промяната са започнали и илюминатите няма да бъдат пощадени. На бял свят ще излизат все повече книги и изследователи, които разследват техните машинации, както и други недъзи на нашето време, вътрешни и външни. Системите на старите ложи, с тяхното потайничене, церемонии, символи, одежди, молитвени ритуали и преди всичко тайни, които грижливо пазят, както и християнски църкви, справо няма да оцелеят. Силата и свежестта на новото поколение няма да се интересува повече от тези балистики. Старите системи не успяха да освободят хората от войните и ежедневното безсърдечие и не издържаха изпита. Старите хора и старите разбирания ще изчезнат и ще бъдат заместени от нови, ориентирани в бъдещето и преди всичко действащи чрез сърцето си личности. Много е вероятно в някой минал живот да сме допринесли с нещо за идването на новите условия на планетата, защото в противен случай сега нямаше да сме тук, включително и моята скромна особа. Да знаем това и да действаме от тази позиция, е най-важното в момента. Истинският грях всъщност е задача за нашата отговорност. Отговорността за нашето творчество. Думата грях сунда идва от старонемското синте равно разделяне, раздела. Грехът се състои в това да си разделен от Вселената, да не разпознаващ себе си като част от нея. Ние всеки ден творим. Пожелаваме си нещо, представяме си желаното визуализация, после разработваме план мислене и го въвеждаме в материята действие. Ние самите, всеки отделен човек е творение. Един мирови учител някога е казал, отец ти е по-близо до теб, отколкото е твоята риза, отколкото твоят дъх. Къде друга да би могъл се скрие освен в нашето цялостно битие, в цялата екзистенция?
Грехът да сме отделени е видим при хората, които очакват външното връщане на Христос, т.е. на личност, която ще въведе всичко в ред. Идването на Христос обаче няма да е персонифицирано, а ще се случи в душите на хората и най-вече на тези, които са решили да поемат по този път. Самопознанието, безкористната любов и благото у всеки го ще донесе неговото завръщане и то няма да е свързано с определена раса или религия. Антихристът също не е личност, която ще превземе света отвън, като цяло той е човешкото свръх-его. Така че той вече отдавна владее света. Рецепта за спасение няма. В момента, в който допуснете, че ще ви спасят, защото сте станали член на някоя верска група, се поставяте над другарите си по съдба и подхранвате егото си, съответно силовото поле на нар. Антихрист. Така постигате обратното на това, към което се стремите. Забавна игричка, нали? В същото време хората масово искат да са като Исус, Тот, Буда или Сен-Жермен и с удоволствие биха желали да лекуват като полагат длан, да материализират нещо от етера, да ходят по водата и на. Всеки мека да се ползва от уменията им, но не и да чувства и да мисли като тях. Сухота пропуска, че те са говорили и действали от сърце и душа. Към всички са изпитвали една и съща любов. Към бедните, към богатите, към проститутките, войниците, сакатите, безпризорните. Цветът на кожата, езикът, расата или религията са били без значение за тях. Ако един ден сте способни да приемете за брат или другар в живота човека, когато срещнете на улицата, ще сте способни да извършите същите чудеса. Всъщност това не са никакви чудеса, а резултат, съответно наградата, която адептите сами са си изработили. Поздравявам тези от вас, които се стремят към подобно нещо, защото са разбрали казаното от учителите и това, което междувременно сме се отдалечили. От хилядолетия учат хората, че творението живее извън своето царство, някъде там дълбоко в пространството. Повече го приемат за истина. То обаче, произходът на всеки живот, никога не е било извън нас, творението сме ние. Хората са научени, че се раждат, за да живеят, да остареят и да умрат. Те вярват в това и са го превърнали в реалност за съществуването си на Земята. На хората им е втълпено, че творението е създадено от Бог, самостоятелно същество, естествено мъж, който с ръцете си е направил небето и земята, а след това хората. Ако първичният принцип, висшата интелигентност, която християните наричат Бог, е създал хората и всичко останало, възниква въпроса от какво Бог е направил всичко. Естествено от себе си, тъй като нямал друго под ръка. Следователно всичко, създадено от Твореца Вселената, също е Творец Вселена, нали материалът е същият. Както когато двама души се събират и създават дете, резултатът е същият, т.е. човек. Или ако се съберат две кучета, няма да се роди крава, а куче. Казано с езика на християните, ако Бог е създал всяко битие, може да се породи само Бог. От него е произлязло всичко, което днес съществува, било то човек, животно, растение, камък, чувство, мисъл, просто всичко. Творението означава пълнота. Това е учил и Йешуа бен Йозеф, когато християните наричат Исус от Назарет. Баща му е баща на любовта. На староеврейски Христос е наричал своя отец Абба. Преведено Абба означава татко. Това показва вътрешната връзка помежду им. Исус не го е смятал за господар или Бог, а се е обръщал към него с татко. Висшата интелигентност обича творението си. Ако Бог наказваше собственото си творение, което създава от себе си, то е все едно да накаже себе си. Виждате ли безсмислицата? Строгият Бог е пълен абсурд. Това е разликата между първичното християнство и останалите учения от онова време. Създателят обича, а не наказва творението си. Но хората могат да бъдат управлявани чрез страха, който им се внушава. Набива им се в главите, че ако не служат на Бога, ще бъдат пратени в ада, където ги чакат мъчения и страдания. Това означава, че Бог, който е създал всичко от себе си, ще се хвърли в ада, за да се накаже. Наистина само болен мозък може да роди подобно твърдение. Христос изобщо не е споменавал съществуването на това място и ясно е обяснявал, че адът и раят са в нас. Казвал, че е Божи син, но и че всеки друг на този свят е син на Бога. Учил, че който вярва в мене, делата, които върша аз, и той ще ги върши. Защото ето, Божието царство е всред вас. Човек е създал образи на Бога, за да властва над другите.
Религиите държат под контрол хората и народите. Когато войската почива, страхът е техният инструмент за обуздаване на народа. Хилядолетия наред църковната власт е причина за унищожение на чужди култури. Майте и ацтеките са избити под властта на Римокатолическата църква, защото не вярвали на това, на което тя учила та. Нар. Свещени войни през тъмните векове са водени, за да се заличат всички нежелани религиозни учения. Екзекутирани и измъчвани са най-вече жени. Верската общност е управлявана с помощта на адския огън, сярата и дявола и страхът е посаждан още в беззащитните детски души. Учили ги, че ако не правят каквото се иска от тях според канона на църквата, ще ли да горят в ада? Когато на един човек се отнема неговата божественост и цялостност, и му се втълпи, че е отделен от Твореца, лесно може да бъде управляван. Вселената не е създала ада и дявола. Те са страхливото изобретение на хората, за да измъчват своите братя. Адът и дяволът са църковни догми, които целят да сплашат хората и да ги превърнат в лесна за управление маса. Творението е всичко, всяка песъчинка, всяка звезда, пеперуда, всеки човек. Всички неща са творение. Ако имаше такова място като ада, то щеше да е като раково образование в тялото на творението и творението би загинало. Действително много хора вярват, че са презряната част от общия организъм. Ако беше така, кой тогава е този, който внимателно надзърта през очите ни? Кой дарява индивидуалността, неповторимостта, характера, чувствителността, способността ни да обичаме, да прегръщаме, да се надяваме, да сънуваме и да творим? Откъде идват интелигентността, всички знания и цялата мъдрост, които ние, хората, притежаваме? Мислите ли наистина, че бихте могли да постигнем всичкия опит, цялото наше познание само в рамките на един живот, който във вечността е нещо като едно вдишване и издишване? Всичко, което представляваме, сме го постигнали в продължение на стотици животи. Придобили сме мъдрост, която ни е помогнала да изградим нашата изключителност и красота. Ако въпреки всичко някои искат да се придържат към тезата, че земният живот е еднократно явление, как ще обяснят, например, че преди 6 години в едно малко селце в Северен Китай в бедно селско семейство се ражда момче, което цифром и словом на 5 години с успех полага зрелостен изпит? Откъде е получило своите знания? Със сигурност не от своите близки, защото те са неграмотни, камо ли да боравят с сложни математически формули, или да говорят чужди езици. Повечето та. Нар. Учени, които в моите очи са по-скоро изобретатели на догми и теории, отхвърлят подобни факти с модерната дума случайност. Тя винаги идва на помощ, когато липсват познания. Това момче е натрупало знанията си от своите предишни животи. Между другото, случаи като този в Близкия изток съвсем не са рядкост. Ние сме много по-ценни, много по-прекрасни, за да сме само миг от вечността. Телата, които обитаваме, са перфектни транспортни средства, избраните от нас автомобили, които ни дават възможност да живеем и да играем на материално ниво. Междувременно обаче сме потънали в илюзията, че ние самите сме тези тела. Имаме своя произход, своето наследство, което сме получили преди безкрайно много време, но сме забравили себе си. Забравили сме и междувременно отричаме с всички сили, че сме тази вселена и за съжаление отричаме и отговорност за нея. Ние сме създали всичко това и продължаваме да го създаваме. Ние сме това, което мислим. Ако в фантазиите си представим сексуален акт, цялото ни същество се възбужда. Ако мислим за беди, ще ни сполети беда. Ако размишляваме за радостта, ще я имаме. Така създаваме нашето бъдеще. Всяка мисъл, която ни ангажира, всяка фантазия и емоция, които се раждат независимо с каква цел, предизвикват чувство, което се отпечатва и складира в душата ни. След това то създава предпоставките за нашите житейски условия, защото привлича обстоятелствата, които са предизвикани и съответстват на същото чувство, запечатено в душата. Всяка дума, която изговаряме, определя нашите бъдещи дни, защото думите са само звукове, които отпечатват чувствата в душата ни, родени в мислите. Никой човек не е жертва на волята или плановете на някого другиго. Всичко, което ни се случва, сме донесли чрез нашите мисли или чувства. Фантазирали сме или с какво би станало, ако, или с някаква форма на страха. Или някой е казал, че нещо трябва да е така, а не иначе, и ние сме го приели за чиста монета.
Всичко, което се случва, се случва като преднамерен акт, установен от мислите и емоциите. Всичко. Хилядолетия наред различни същества са се опитвали да ни предадат това знание, с загадки, песни и текстове, но повечето от нас не искат да си го припомнят. Само малцина поемат върху плещите си отговорността за своя живот. Космосът обаче е създаден по този начин и затова е най-перфектната, правилната и справедлива система. Той улеснява всеки от нас да стане такъв, какъвто иска. От най-отвратителен и ужасен, до най-достоен и извисен. Ние получаваме това, което изказваме. Колкото по-ограничена представа човек има за себе си, толкова ще е по-ограничен. Колкото по-малко уважава интелигентността си, толкова ще е по-глупав. Колкото по-малко се смята за красив, толкова ще е по-грозен. Колкото мисли, че е беден, толкова повече ще обеднява. Кой тогава е творец на живота? Ние самите. Но какво постигат днес повечето от нас? Нашите велики творения са войни, нещастия, грижи, страдания, яд, мизерия, омраза, раздвоение, самоотхвърляне, болести и смърт. Повечето хора водят ограничен живот, приели са ограничени идеи, които са превърнали в непоклатими душевни истини и съответно, в житейска реалност и техен собствен затвор. Хората са скъсали с любовта, с което осъждат всички неща, всички хора и дори самите себе си. Те живеят според комплекса на модата, носещ името красота, и се ограждат с предмети, които ограниченото съзнание би приело, съзнанието, което отхвърля всичко извън собствения си недостижим идеал. Те са деца, които са родени само за да пораснат, да загубят виталността на телата си и да потънат в мисли за старостта, докато умрат. Ние, които някога сме били велики творци, днес сме пропаднали до стадни създания, живеещи изолирано в големи градове и изпълнени с страх зад заключени врати. Вместо радост, любов и дела, подобни на Христовите, изграждаме грамадни сгради и отвратително съзнание. Създали сме общество, което регулира и контролира какво да мислим, в какво да вярваме, как да се държим и как да изглеждаме. Пламенният творец в нас, който има властта да приеме една мисъл и да придаде всякаква форма на живота, е хванат в капана на религиите и догмите, модата и традицията чрез ограниченото мислене, ограниченото мислене, ограниченото мислене. Но ние всеки ден сме свободни да прилагаме конструктивно мислите, фантазиите и чувствата си за благото на света. С следващия пример за 100-те маймуни ще се опитам да изясня какво би станало, ако достатъчно брой хора достигнат високо ниво на съзнание. На един японски остров учени провеждат експерименти с група маймуни. В пясъка им подхвърляли сладки картофи, за да наблюдават тяхното поведение. Животните ги вземали и изяждали, но усетили неприятния ефект на пясъка между зъбите. Една от тях се оказала по-умна и измила картофа си в близкото езеро. Любопитни, каквито са си, останалите я гледали какво прави. Щом открили, че вкусът на картофа очевидно е по-добър без примесите на пясък, направили същото. Когато след това учените им подхвърляли картофи, те директно ги носели на езерото и ги измивали. Всички маймуни, 99 на брой, повтаряли това постоянно, докато стотната от тях, един Никола Тесла между маймуните, не отишла и не измила картофа си в морето. Тя скоро установила, че соленият картоф е дори още по-вкусен. След това се случва нещо наистина интересно. Всички останали маймуни на острова започнали да правят същото, както и тези от съседния остров, отдалечен на 90 км. Те отнасяли подхвърлените картофи на брега на морето и ги измивали. На континента ставало същото. Чрез стотната маймуна се натрупало достатъчно количество енергия, за да може идеята да се разпространи сред останалите маймуни. Рупърт Шелдрейк нарича такива трансфери морфогенетични полета. Този процес на предаване е известен в областта на откритията. Установено е, че често едни и същи открития се правят независимо едно от друго и то в различни точки на земното кълбо. Принципът е същият. Може би първият откривател е правил опити десетилетия наред, за да успее. Но веднъж постигнал желаното, енергийният мисловен процес се затваря и, така да се каже, пробивът на неговата специална мисъл вече е съхранен. От тук нататък за всички останали учени ще е по-лесно да постигнат същото нещо, тъй като пробивът на първия откривател, стотната маймуна между тях, вече е на лице. Ако отнесем това към нашата тема, означава, че ако достатъчно брой хора достигнат определено ниво на мислене,
чувстване или по-висока степен на съзнание, за останалите ще е по-лесно, защото вече има изграден потенциал, който автоматично се предава върху останалите, като част от закона на резонанса. Повечето хора ще кажат, добре де, но какво да направя аз? Избрах горния пример, за да покажа, че не е изключено вие да се окажете стотната маймуна в даден процес, може би с чувство, мисъл или откритие и други 99 от вас вече да са работили върху даден проблем, но да не е достатъчно, за да се постигне пробив. Може би те се нуждаят само от усилието на неколцина души, за да изпълнят числото и всичко да се предаде на другите. На пръв поглед би могло да изглежда напълно безсмислено, но може би ще успеете да преодолеете ревността или да се освободите от някоя мания, може би дори да направите откритие, кой знае. Аз лично го споделям. Защо ми е да пиша книга по дадена тема, която така или иначе се потулва? Защо точно аз на моите 26 години трябва да си правя труда и да се захващам с нещо, което коства големи усилия, след като толкова други автори с ранки име не постигнаха успех? Но може би точно тази книга и усилията, работата, мислите, чувствата, които вложих в нея, са това, което ще постави короната на изследователите преди мен и ще накара енергийния потенциал да прелее. Подобно на пълната догоре чаша с вода, трябва и само още една капчица. Тя е съвсем обикновена капчица, изглежда по същия начин като останалите, но точно тя ще е тази, която ще успее да ги повлече и водата да се излее. Виждате, че не е необходимо да сте непременно известен или някой много особен, за да сте герой. Стотната маймуна също не е мислила, че тя ще е тази, която ще промени поведението на другите. Кратка формулировка на посланието. И така, първо се информирайте. Бъдете критични и не преглъщайте нищо нездъвкано от написаното. Проверете го за самите себе си. Започнете да живеете като свободно, осъзнато, отговорно, откровено, честно и преди всичко пълно с любов човешко същество, в случай че вече не го правите. Любовта и раздаването съдържат много чудеса. Ако мразите някого или ви е яд на други го, бъдете сигурен, че ядът ви никога няма да стигне до тях. Илюминатите наистина слабо се интересуват дали господин Майер им е ядосен. Единственият, който ще го отнесе, сте самият вие и ядът ще окаже неприятно и болестотворно въздействие върху тялото, духа и душата ви. Живейте в любов и радост и започнете да разпространявате това във вашето семейство, приятелския кръг, работното ви място и вижте какво ще се случи. Започнете да живеете съзнателно. Съзнателно да обичате, да мислите, да говорите и да действате. За да го кажа кратко, ще цитирам майстер Екхарт. Най-важният момент в настоящия ми живот. За мен най-важен е този, който в момента ми противоречи. Най-важното дело е любовта. Искам още веднъж да напомня, че не сте попаднали в този живот по случайност, а заради съвсем определена причина. Вие имате всички ваши способности, таланти и особености, за да разрешите задачата този живот по най-добрия начин като част от вашата еволюция. Намерете време и се вгледайте в себе си. Какви са вашите таланти и умения? Какво всъщност е това, което винаги сте искали да правите, но по различни причини, които разумът е изтъквал, не сте сторили? Направете го. Няма да загубите нищо. Само можете да спечелите. Материалното притежание винаги е било и ще бъде една илюзия. Ще трябва да изоставите всичко. Започнете да работите върху това, което наистина зависи от вас, вашите чувства и мисли, вашето битие. Правете това, за което ви бива най-много и което ви прави най-щастливи, защото така помагате на себе си, на планетата и на Вселената като цяло. Започнете да бъдете себе си, а не да живеете нещо, което някой друг иска от вас. Всеки човек е творец, защото е част от Твореца и никога не сте били разделени от него. Вие творите деня. Вие ковете съдбата си. Бъдете по-осъзнати и започнете да го използвате в своя полза. Няма да намерите никого, който да го направи вместо вас. Казано е съвсем ясно. Помогни си сам, за да ти помогне Бог. В момента, в който си помогнем сами, разбираме, че Бог не е там някъде, а е вътре в нас. Както Рамта толкова добре казва. Искате да видите как изглежда Бог? Идете и се погледнете в огледалото. Гледате Бог директно в лицето? Вие самите сте помощта, която сте търсили. Ако имате доверие в себе си, рискувате нещо. Само когато рискувате, се учите да се доверявате.
Земният живот е чудесно приключение и ние всички стига да искаме, можем да създадем тук нашия рай. Вие сами решавате какво да вземете от живота, какво да си позволите. Ако искате любов, щастие, радост, тогава ги живейте и неизбежно резултатът ще се върне във вас. Приятно прекарване! Към изследователя, за финал искам още веднъж да ви обърна внимание, което е и другата цел на книгата, че съществува съвсем различна реалност от тази, която допускаме ежедневно да ни залъгва. Не твърдя, че картината, която представих, е завършена. Не е сигурно нито историческото начало, нито развитието в бъдеще, а нещата, които разкрих, са само малка част от наученото и това, което е видяло бял свят. Нарочно ограничих съдържанието на книгата и оформих заряда от информация до възможно най-малък обем, за да разпаля любопитството ви по темите, които досега са били крити от вас, и предоставяйки критическа информация, която липсва в ежедневната суматоха, да ви предизвикам към по-задълбочени изследвания. Намерението ми бе да изложа темата по мой начин, защото специализираната литература със своя объркан и фанатичен маниер отблъсква средностатистическия читател. Тъй като за всяка отделна глава комбинирах информация от всички книги, до които успях да се добера, е ясно, че отделните теми не са достатъчно изчерпателни, за да убедят всеки го. Моля, простете, ако не съм успял 100% и удовлетворително да обясня всички въпроси, свързани с смисъла на живота и реинкарнацията според различните религии и учения. В случай, че ви интересува гледната точка, която визирах, или се вълнувате специално от дадена тема и желаете да се запознаете с мнението на други автори, на разположение са книгите, дадени в използваната литература и другите източници. Тъй като настоящата книга е сбирка от други подобни произведения, при това количество информацията едва ли би могло да се изключи вероятността за неточности. Уверявам ви обаче, че преди да започна да пиша, през последните 4 години обиколих над 20 държави, за да мога някак да се добера до съответните източници, тъй като свободата на информацията в Германия за подобни неща за съжаление е само красиво твърдение. Оказа се, че под повърхността на всяка една от тези държави открих все същите факти и така получих доказателство за моето изложение. Ако обаче установите, че определени неща не са верни, това автоматично не означава, че трябва да отхвърлите всичко написано. Дори ако предположим, че само едно върху три от информацията отговаря на истината, то тази едно върху три е достатъчна, за да се усъмним в нашите обществени възгледи и в начина, по който гледаме на живота. Важно е да се знае от кой лагер е авторът, на който се базира вашата критика, и дали не работи за някоя държавна институция, или не е свързан с организацията на илюминатите. Ако вие самите събирате информация и смятате, че тя би била от значение за моите бъдещи публикации, или сте член на влиятелна организация, но осъзнавате, че повече не желаете да й съдействате, или имате желание да подпомогнете изследователската ми работа, на разположение е адресът на издателството. Аз от време на време се свързвам с него. Но най-много бих се радвал, ако се заемете с вариантите за решение, с конструктивната част от книгата, и в случай, че сте развили, открили или преживели нещо интересно и важно, да го споделите с мен. Тук и сега продължава да важи една древна мъдрост. Ние не се борим срещу злото, а за доброто.